26. Флойд забеляза как тъмнината пред тях започна да просветлява, подобно на първия намек за деня в последните часове преди пукването на зората. Гласовете на преследвачите им се чуваха близо, сякаш вече бяха достигнали вратата. Оже беше права, нямаше да им отнеме много време, преди да ги открият тук, особено ако смятаха, че са по петите на убийци. И така, кой е изпратил тези деца? За кого работят? Не съм сигурна. Не ме посветиха в тези подробности. Хората ми ме изпратиха тук с проста задача и тя беше да взема кутията с документи на Сюзан Уайт. Не споменаха нищо за усложнения. Но са знали, че ще има такива? Шефовете ми. И още как. Бих казала, че шансът да са знаели повече, отколкото ми разкриха, е доста голям. Изглежда са те подхлъзнали, Оже. В по-голяма или по-малка степен, и аз стигнах до това заключение. Готова ли си да ми кажеш коя си и кои са шефовете ти? В крайна сметка не са били искрени с теб, така че едва ли им дължиш нещо. Ако бяха искрени с мен, никога нямаше да дойда. Най-после бяха достигнали източника на светлината. От едната страна на шахтата имаше тежка врата, огромна, дебела и кръгла, като врата на сейф или люк на танк. Бледата светлина се разливаше от пролуката и леко потрепваше, подобно на отражението на плувен басейн. Това не е добре, каза тя. Тази врата трябваше вече да е затворена. Какво е станало с приятелите ти? Очаквах вече да са пристигнали. Поне някакво подкрепление, ако не друго. До миналия петък разполагахме с цял екип тук. Какво се е случило миналия петък? Децата проникнаха в шахтата през свой собствен тунел. Убиха Бартън и Авелинг, двама от колегите ми. Скелсгард пострада, но беше добре. Успях да я измъкна и казах да изпрати помощ. Наложи се да оставя вратата отворена, тъй като от другата страна нямаше кой да я заключи. Кога очакваше да пристигне помощта? Щеше да им отнеме поне 60 часа. Кавалерията би пристигнала най-рано около полунощ миналата вечер, но можеше да има забавяне от другата страна, преди да успеят да изпратят някого по обратния път. След като пристигнеха от другата страна на тази врата, биха я затворили както трябва. Може би ако влезем, ще получим по-ясна представа какво се е случило. Гледката няма да ти хареса, предупредихте. Вече съм в играта. Да вървим. Отместиха вратата достатъчно, че да се промъкнат през нея. Флойд помогна на Оже да прекрачи металния прак и да се изкачи до издигнатата площадка. Последва я, като присви очи срещу странната светлина, която изпълваше камерата. А сега ми помогни да затворя вратата, каза тя. С дружни усилия я изблъскаха, след което Флойд намести тежкото резе на мястото му. Това ще ги задържи за няколко часа, произнесе Оже. Ще се наложи да докарат инструменти за рязане през тунела, а дори така не се знае колко време ще им е нужно, докато я преодолеят. Но в края на краищата ще успеят. Да, но ще трябва да издържиш някак не повече от 3 дни. До тогава ще сме изпратили обратно хора, за да ти помогнем да се прехвърлиш в безопасност. В съседната зала има провизии и вода. Каква съседна зала? Камерата, в която се намираха, беше с размерите на гараж за една кола. Стените й бяха изделани в тъмна, лъскава скала. Подът бе направен от издраскан метал. По край стените бяха подредени няколко шкафа и работни плотове, отрупани, поне доколкото можеше да прецени, с радиоапаратура. Цели купища, свързани по най-разнообразни и изненадващи начини, но нищо, приличащо на суперсекретното шпионско оборудване, което бе очаквал. Единственото странно нещо в помещението, и то повече от странно, бе странната плоча или огледало, окачено на стената в дъното. Светлината идваше от него. Имаше съвършено празна, плоска повърхност и бе високо колкото човешки бой, ала макар на пръв поглед да му се струваше лишено от всякакви характеристики, съвсем скоро човек си даваше сметка, че в него има нещо едва доловимо, несигурно усещане за дълбочина и изместваща се перспектива. Повърхността му бе обрамчена от тежка конструкция, която се сливаше безследно с стените на пещерата и бе излята от прозрачен материал с цвета на тъмен мед, изкряща от намек за работещия механизъм, скрит дълбоко в нея. Не приличаше на нищо, което до тогава бе виждал през живота си. Това е камерата с сензора, обясни Оже, като отдели лепкавото парче от подплатата на Флойд, което и служеше за бинт.
после отново го притисна към раната и пристегна по-здраво импровизираната превръзка. И тук има комплект за първа помощ, но от другата страна на сензора ще разполагаме с далеч по-голям избор. Кое? Онова нещо там, каза тя, като посочи източника на потретващата светлина. Наричаме го сензора. Мисля, че от другата страна ще бъдем в по-голяма безопасност. Продължавай, произнесе той, загледан като хипнотизиран в изместващата се, резонираща повърхност. Не сме напълно сигурни към какви правила се придържа, обясни Оже. Думите й някак не успяха да му вдъхнат увереност. Доста е стриктно по отношение на нещата, които допуска в Париж, но явно не е особено придирчиво към онова, което минава по обратния път. Звучиш така, сякаш дори не си сигурна как работи. Наистина не съм, никой не е, отвърна простичко тя. Дори не знаем кой го е построи, нито кога. Всичко това започва да става прекалено странно за мен, каза Флойд. Тогава се обърни и излез при хората вън. Оже кимна към сензора. Всъщност нямам и най-малка представа дали изобщо ще те пусне да минеш. Но ще пусне теб. Да, каза тя. Минавала съм вече 3 пъти през него, без да пострадам. Но двамата с теб сме различни. Онова, което важи за мен, не е задължително да важи за теб. Колко различни бихме могли да бъдем? Повече, отколкото си мислиш. Но има само един начин да разберем. Ще мина първа и ще те изчакам от другата страна. Ако не си се появил до минута или две, ще. Ложе не успя да довърши онова, което искаше да каже. Какво има? Попита Флойд. Не е толкова просто. Никога не сме виждали сензорът да отказва да пропусне живо същество. Нямам представа какво ще направи, ако реши да те отхвърли. Тя преглътна. Възможно е гледката да не е особено живописна. Когато опитвахме да пренесем машини от другата страна, оръжия, комуникационно оборудване, такива неща, обикновено не го позволяваше. Флойд започваше да се чувства така, сякаш се бе само поканил на вечерно суаре в разгара на игра на думи, без да е наясно с правилата. По някакъв начин ги е блокирали? Унищожаваше ги, обясни Оже. Превръщаше ги в безполезни буци от метална шлака. Разбъркваше ги на атомно равнище на случайен принцип, изтривайки дори най-микроскопичните им структури. След тази процедура нищо не работи. Единственото, което ни позволява да пренасяме, са прости инструменти. Екипировка за изкупни работи. Ножове. Дрехи. Хартиени пари. Ето защо в тази камера няма нищо кой знае колко интересно. Всичко, което виждаш, е взето от Париж, донесено тук незабелязано и преработено така, че да ни върши работа. Флойд се взря в потрепващата повърхност. Беше настоявал да получи отговори от Оже от момента, в който я бе срещнал, като неизменно бе запазвал собствените си предварителни представи за истината, ала сега, когато най-после му съобщаваха тази истина, на примерени, внимателни порции, без съмнение, изведнъж се оказваше, че тя изобщо не съвпада с картината, която бе изградил в съзнанието си. Беше от онзи вид истини, от които ти се иска да се свиеш под някой камък. И най-лошото бе, че в гласа й се долавяше умореното убеждение и спокойствие на човек, който е далеч от всякаква мисъл за измама. В този момент бе напълно откровена с него, или поне толкова откровена, колкото имаше смелостта да бъде. Под Париж съществуваше нещо, което нямаше право да съществува, а Оже искаше Флойд да пристъпи през него. Ако ме пропусне през себе си, ще ми хареса ли онова, което е от другата страна? Не, отговоря тя. Няма. Напълно съм убедена. Но там ще си в далеч по-голяма безопасност, отколкото тук. Дори онези мъже да проникнат в това помещение, ще им се наложи да се решат да пристъпят през сензора. Мисля, че ще издържиш достатъчно дълго, докато се върна с подкрепления. Тогава да приключваме. Ти мини първа. Ще се видим от другата страна. Готов ли си? По-готов няма да бъда. Трябва да премина, Флойд. Надявам се късметът да не ти изневери. Всичко ще бъде наред, каза той. Хайде, върви. Тя се залюля неумело към сензора, като се държеше за перилата над него с здравата си ръка. Блестящата мембрана отначало се разтегли като парче гума, съпротивлявайки се на опита и да я пробие. Сетне я обгърна рязко, поглъщайки по-голямата част от тялото й, докато от нея не остана само темето, лакътят и токът на едната й обувка.
наоколо и се образуваха концентрични вълни, след което бе изчезнала напълно, а мембраната се изпъна с отскачане като трамплин. Флойд остана сам. Пъхна пробно пръст през неподатливата повърхност на сензора и усети съвсем леко пощипване. Натисна по-силно. Пощипването се усили. Спря, извади пръста си и измъкна една клечка за зъби от джоба на ризата. Като държеше клечката за зъби за единия край, промуши другия през повърхността, докато отново не започна да изпитва любопитното пощипване. Извади клечката и я огледа изпитателно. Изглеждаше по абсолютно същия начин, а когато я пъхна в уста, вкусът и не се различаваше по нищо от този на всички останали, които бе дъвкал досега. Независимо от всичко обаче, нещо все пак го накара да я изхвърли. Отново прободе сензора с пръст до основата на нокътя, без да обръща внимание на пощипването, докато все повече потъваше навътре като в мокра глина. Повърхността се изпъна навътре, докато не се образува в длъбнатина, която на дълбочина достигаше до локътя му. Изпитал внезапен страх, той прекрати натиска, преди мембраната да е захапала ръката му. Просто го направи, каза на висок глас и се хвърли през повърхността на сензора. Флойд изхвърча от другата страна. Строполи се на клъпчина, като успя да удари бинтованата си глава в металния пот. В продължение на цяла минута успяваше единствено да стои неподвижно, докато мозъкът му обработваше един по един множеството постъпващи сигнали за болка. Главата го болеше на мястото, където я бе ударил в пода. В устата му също имаше нетърпима болка, което означаваше, че навярно си бе прехапал езика или вътрешността на бузата. Долавяше болка в лактите и коленете си, както и от към гърба, от мястото, върху което се бе стоварил напряко върху релсите. Ръката го болеше там, където детето я бе затиснало с обувката си, за да го прикове към земята. Не долавяше ужасяващата агония на ампутация обаче. Може и да беше изгубил пръст или два, това поне му звучеше правдоподобно. Ала когато успя да раздвижи ръце, всичките му пръсти изглежда си стояха по местата. Определено бяха натъртени и изранени, но пак щеше да свири поне на нещо, дори от сега нататък да му поверяваха само маракасите. Той надигна глава и успя да отлепи тялото си от пода до седнало положение. Огледа се и откри ожа в един стол, отпусната и изтощена, но будна. «Флойд», каза тя. «Добре ли си?» «Отлично», отговори той, като потърка чело. «Като мина през това нещо. Как се почувства?» Флойд изплю един окървавен зъб и продължи. «Странна работа. Сега съм тук с теб и ми се струва, че са изминали само 2 минути, откакто двамата стояхме от другата страна, но някаква част от мен е убедена, че не съм те виждал от половин живот насам». «Значи с теб се случи», каза Оже. «Онова, което никога не се случи на мен. Застигнате още при първото преминаване». Звучеше едновременно впечатлена и изпълнена с завист. «Спомням си само», обясни Флойд, «че се чувствах като направен от стъкло, а през мен преминаваше светлина. Сякаш висях в лъча и в продължение на цяла вечност. Питах се дали някога ще има край. Друга част от мен обаче нямаше желание да си тръгва. Видях светове, светове, каквито никога не съм подозирал, че съществуват. След което изведнъж всичко приключи. Открих, че лежа тук с разранена уста. Знаеш ли, ако успееш да консервираш това усещане...» Той успя някак да свие скромно рамене. Явно проклетията не е чак толкова придирчива в края на краищата. «Усети ли нечий ум? Може би повече от един?» «Чувствах се съвсем нищожен и деликатен, като нещо, гледано през микроскоп. Беше експеримент», произнесе безизразно Оже. «Никой като теб не е преминавал през сензора. До сега не го бяхме опитвали. Просто не очаквах да имаш такова преживяване още по време на първото преминаване. Драга моя, и едно преминаване през това нещо ми беше предостатъчно». Той се озърна, оглеждайки подробностите на помещението, в което беше попаднал. За разлика от предишното, това поне приличаше на подземното шпионско убежище, което бе очаквал. Беше много по-голямо и изпълнено с машини и оборудване, каквото никога не бе виждал. «Моля те, кажи ми, че това е някакъв вид филмова площадка», каза той, като се подпря на ръба на една маса. «Истинско е», отвърна Оже и на свой ред се изправи с усилие. «Единственият проблем е, че приятелите ми още не са пристигнали. Но има и добри новини». «Наистина ли?» «Корабът се е върнал.
Просто не разбирам защо никой не е дошъл с него. Трябвало е да оставят само едно свободно място. Флойд бръкна в устата си и извади последните няколко парченца от счупения зъб. В този момент стоматологията беше една от последните му грижи. Да не би току-що да те чух да казваш кораб. Онова нещо, произнесе Оже. Тя посочи към централната част на залата. Нямаше начин да го пропуснеш. Приличаше на гигантски мехур или електрическа крушка, голяма почти колкото къща, висеше на равнището на очите над шахта, изпълнена с машини, екипировка и работни плотове. Мехурът бе обгърнат от извити метални подпори, запънати в стените на камерата. От противоположната си страна се издължаваше, оформяйки цилиндрична шахта, минаваща през стената. Там, където повърхността му влизаше в досек с стената, се виждаше сложно излята кора от същата странна субстанция, която Флойд бе забелязал около сензора. Като се загледа по-внимателно, осъзна, че кората напълно покриваше вътрешността на шахтата навътре в стената, изкрящи, плътно застъпващи се плочи. Някои бяха заменени с метални панели, но голяма част стоеше напълно оголена. Във вътрешността на мехура имаше нещо. Беше нащърбено и потъмняло, обект с размерите на камион, на пръв поглед оформен от метални листове, сковани набързо от група ентусиазирани неандерталци, цилиндричен, доста наподобяващ куршум. По повърхността му се виждаха илюминатори и израстъци с неясно предназначение, повечето изкривени и оплетени, както и непознати за Флойд значения с обгоряла боя. Апаратът беше впрегнат в нещо като сбруя, наподобяваща люлките, с които товареха бомби по самолетите. Доста е пострадал, докато пристигне, отбеляза Оже. Това е кораб. Попита Флойд. Да, каза тя. Но не бързай да се разочароваш. Съвсем случайно това е билетът ми връщане. Изглежда така, все едно някой го е взел за едно кръгче и добре се е позабавлявал. Явно нещата са загрубели, що ме понесъл такива поражения. Надявам се да издържи по обратния път. Къде ще те отведе? Попита Флойд. Америка. Русия. Някое място, за което дори не съм чувал. Ще ме отведе надалеч от Париж, отговори уклончиво Оже. За сега това ти е достатъчно, не се главоболи излишно. Ще се върна след по-малко от 60 часа, а ако не аз, някой друг. Който и да е, ще води със себе си подкрепления, достатъчно помощ, че да те отведе обратно до повърхността, без да станеш на парчета. Това обещание ли е? Най-доброто, което мога да ти дам. В момента дори не съм сигурна дали това чудо няма да се разлепи, преди да ме закара у дома. Има ли друга алтернатива? Не. Този кораб е единственият ми изход от тук. Да се надяваме, че късметът няма да ти изневери. Флойд огледа останалата част от помещението. Очите му отскачаха от един непознат предмет на друг. Множеството работни плотове бяха покрити с редове от клавиши за пишеща машина, но групирани плътно един до друг, с далеч повече клавиши, отколкото имаше нужда. Върху повечето бяха отпечатани загадъчни символи, поредици от букви, цифри и детски дръскулки. Навсякъде се виждаха ключове и контролни шалтери, каквито до сега не беше виждал, изработени от някакъв вид прозрачен, опушен материал. Имаше и плоски, вертикални листове цветно стъкло, разположени над плотовете. Върху тях с ярко, луминесцентно мастило бяха отпечатани текст и илюстрации, основно графики и диаграми. Забелязваха се решетки, премигващи светлини, контакти, стойки, поддържащи издължени предмети, които вероятно влизаха в контактите. Микрофони на гъвкави дълги стволове, тях поне разпознаваше, и бележници, пръснати по плотовете. Той вдигна най-близкия и прелисти страниците от тънка като коприна хартия, изписани с колони и колони от неразбираеми драсканици, които обаче очевидно бяха разположени съгласно някаква предварителна схема, прекъсвани единствено от елегантни каскади от наклонени скоби и типографски символи. Друг бележник съдържаше цели страници от лабиринти, решетъчни диаграми, наподобяващи карти на някакъв безумен метрополис. «Коя си ти?» – попита той. «Жена от 2266 година», – отговори Оже. «Знаеш ли, единственото, което ме тревожи в случая, е, че звучиш така, сякаш си вярваш». Ало Оже не го слушаше. Беше се приближила до онова, което по всяка вероятност можеше да се класира като най-странният предмет в помещението, като се изключеха корабът и сензорът.
приличаше на скулптура, съставена от десетки лъскави металически сфери, организирани в пирамидална спирала, достигаща на височината на рамото. В фоайето на някоя корпорация едва ли щеше да направи впечатление някому, ала тук, сред толкова много очевидно тясно специализирано оборудване, изглеждаше не на място, като коледно дръвче в машинно отделение. Оже докосна най-горната сфера. Устата й успя да оформи, какво? И нещото се раздвижи, като се разви частично, докато Флойд не си даде сметка, че пред себе си вижда подобие на змия, съставена от много свързани една с друга сфери. Оже отстъпи нервно назад, а змията най-сетне разви тялото си до пълната му височина и се изправи в заплашителна дъга. Флойд насочи пистолета към нещото и освободи предпазителя. Спокойно, вдигна ръка към него оже. Просто робот. Сигурно са го изпратили заедно с кораба. Флойд предпазливо спусна оръжието. Просто робот. Слашърски робот, уточни тя, сякаш имаше особено значение. Но не мисля, че ни застрашава. Ако беше така, вече щяхме да сме мъртви. Говориш ми за роботи така, сякаш ги виждаш всеки ден. Не всеки ден, каза Оже. Но достатъчно често, за да знам кога трябва да се страхувам от тях и кога не. Роботът заговори с забързан, писклив глас. Разпознавам ви като верите, Оже. Моля, потвърдете идентификацията. Аз съм Оже, отговори тя. Изглежда сте ранена. Такъв ли е случаят? Докато говореше, роботът клатеше празната сфера на главата си наляво и надясно като хипнотизирана кобра. Ранена съм, да. Засичам чуждо метално тяло, заседнало в близост до раменната вистава. Гласът на робота съвпадаше с представата на Флойд за говорещ чайник от някой филм на Дисни. Разполагам ли с разрешението ви за незабавна медицинска интервенция? Програмиран съм да извърша необходимите процедури по операцията. Мислех, че куршумът е излязъл от другата страна, обади се Флойд. Може да са били и повече, отговори Оже. Разполагам ли с разрешението ви за медицинска интервенция? Повтори роботът. Да, каза Оже. В същия миг роботът измести сферите си по пода с драскащ звук. Не, каза остро тя. Чакай. Нямаме време за операция. Искам да ме стабилизираш, колкото да изкарам по обратния път до 31. Възможно ли е? Змията застина и очевидно претегли възможностите. Мога да ви стабилизирам, произнесе замислено. Но препоръката ми е за незабавна операция. В противен случай съществува голяма вероятност от настъпване на смърт, освен ако не се съгласите на уф-терапия. Ако това ще ме измъкне от тук, имаш съгласието ми, отговори Оже. После се обърна към Флойд. Току-що ми хрумна нещо, след като така и така са изпратили робота. Целият съм вслух, каза Флойд. Тя отново насочи вниманието си към робота. Подчиняваш ли се на законите на Азимов? Не, отговори роботът с нещо като засегнато достоинство. Слава Богу, защото може да ти се наложи наистина да нараниш един-двама души. Разпознай този човек като Уендел Флойд. Разбрано? Празната кръгла глава на робота се завъртя към него. Почти можеше да почувства странния, въпросителен, вледеняващ оглед, на който го подлагаха. Сякаш го наблюдаваше сфинкс. Да, потвърди роботът. Упълномощавам те да защитаваш Уендел Флойд. В залата може да се появят други хора, влезли през сензора. Хората ще се опитат да го наранят или отвлекат. Трябва да го защитиш, като използваш колкото може по-малко груба сила. Разполагаш ли с несмъртоносни оръжия? Разполагам с оръжия, които могат да бъдат употребени по несмъртоносен и смъртоносен начин, отвърна гордо роботът. Идеално. Искам от теб да запазиш Флойд жив на всяка цена, но гледай да ограничиш труповете. Никакво убиване, освен ако не ти се наложи. И той разбра всичко това. Попита Флойд. Надявам се, в името на безопасността им. Тя отново се обърна към робота, след известно време. Някъде след 60 или 70 часа. Някой ще се върне с кораб. После ще помогне на Флойд да се върне на повърхността. Ти няма да му попречиш да го направи. Разбрано? Разбрано, произнесе роботът. Добре. Имаш ли някакви специални заповеди? Кой те качи на борда? Получих специални инструкции от Мория Скелсгард. Скелсгард се е добрала до там невредима. Оже стисна и умрук в очевидно облегчение. Слава Богу! Поне едно нещо се разви по план.
Мога ли да разговарям с нея? Връзката работи ли? Комуникациите са активни, но не надеждни. Би ли ме свързал с Скелсгард, стига да е на смяна? Момент. Внезапно някакво раздвижване в помещението привлече погледа на Флойд. Цветните стъклени листове по всички работни плотове изведнъж се изпразниха от съдържание, луминесцентният текст и диаграмите изчезнаха. През панелите прескочиха неразбираеми символи, последвани от бъркотия от цифри и още диаграми, преминаващи прекалено бързо, за да успее да ги разгледа подробно. Сетне панелите отново се изчистиха и изобразиха снимката на една и съща жена, гледаща към него под различни ъгли. Оже! Каза жената. Там ли си, сестро? Змиевидният робот вече се грижеше за раната й. Беше навил част от себе си около нея, оформяйки нещо като кушетка, върху която внимателно я бе поставил. По-големите му сфери, забеляза Флойд, можеха да се издуват и омекват, за да образуват възглавници. Други сфери, струпани близо до главата, бяха разтворили малки врати в иначе безукорно гладкия си метал. През вратите бяха изникнали множество разгъващи се ръце, завършващи с всякакви видове остри, блестящи устройства. Тук съм, обади се Оже. Радвам се, че си в безопасност. Изцяло благодарение на теб, отговори Скелсгард. Задължена съм ти и ми се иска сега да бях там, за да помогна с каквото мога. Но връзката стана още по-нестабилна от завръщането ми насам. Нямаше никаква гаранция, че корабът ще успее по пътя за 32, без да споменаваме за връщане. Забелязах, че е пострадал сериозно, каза Оже. Роботът прогризваше пластовете на превръзките и с изумителна лекота. Флойд можеше да го приличи единствено на богомолка, хранеща се с листо. По обратния път сигурно ще бъде дори още по-трудно. Исках да се върна за теб, но Калискан отказа да рискува повече човешки животи. Ето защо ти изпратихме робота. Надявам се, че не те е изненадал. Предполагам, че конфликтът на слашарите се е разраснал. Може да се каже. Няма смисъл да отбягваме темата. Новините от към нашия край не са добри, връщаш се във военна зона. Агресивните партии най-после предприеха действия. Умерените слашари правят всичко по силите си да ги обуздаят, но не е ясно колко дълго ще издържат на натиска. Не сме сигурни дори колко дълго ще удържим Марс, да не говорим за Земята. Оже погледна Флойд с неудобство. От към моя край също настъпиха усложнения. Доведох някой при портала. Надявам се, който и да е той, вече да е наясно с играта. Мисля, че ще бъде справедливо, ако отбележа, че няма абсолютно никаква шибана представа в какво се е набъркал. Помниш ли онзи детектив, за който ти споменах? Скелсгард изкриви лице и затвори очи, като някой, който очаква всеки момент да чуе как се пука балон. Не съм чула нищо, Оже. Нямаше как да се отърва от него. Не се отказва лесно. Изключено, Оже. Сензорът. Сензорът го пропусна, обясни Оже. Вече видя кораба и робота. Проблемът е на лице. Трябва да го отпратиш. Така и смятам да направя. Но в момента сме под обсада. Флойд не може да се върне обратно на повърхността и е твърде вероятно определени хора вече да се опитват да проникнат във външната камера. Не съм сигурна дали ще преминат през сензора, но дадох задача на робота да го защитава, докато успеем да изпратим кораб с подкрепления. Образът на Скелсгард се разпадна и отново се сглоби. Гласът извучеше изтъняло, сякаш говореше през гребен. Калискан няма да го одобри. Аз ще се оправям с него. Ако се наложи, ще се върна и сама. Ако сензорът го позволяваше, бих изпратила проклетия робот да се проводи Флойд до повърхността. Може ли да кажа нещо? Обади се Флойд. Давай, отговори Скелсгард. Оже не ви съобщава всички подробности. Проблемът е, че тя е ранена доста лошо. Истината ли говори той? Попита Скелсгард. Очите й се изместиха в перспектива и се насочиха към Оже. Нищо сериозно, отговори тя и веднага се намръщи, когато роботът започна да преглежда раната й. Дори на Флойд се наложи да отвърне поглед, не се спогаждаше особено добре с откритите наранявания и кръвта. Беше му достатъчно, че по-рано се бе наложило сам да я почисти и превърже. Това не ми изглежда като нищо сериозно, отбеляза Скелсгард. Ще издържа, докато се върна. Така поне ще успея да остана в съзнание за една част от пътуването. Роботът ще ме закърпи. Корабът може ли да се погрижи сам за себе си? Не, отговори Скелсгард.
При нормални обстоятелства би могъл, но не и при сегашното състояние на връзката. Съществуващите програми не са замислени така, че да се справят с променящата се геометрия. Качихме му последните софтуерни кръпки и обновления, преди да го изпратим обратно, но на робота му се е наложило да си поизцапа ръцете, за да ти го докара цял. Никакъв проблем. Просто ще накараме робота да направи същото по обратния път. Няма да има робот, отвърна Скелсгард, чудейки се дали болката и загубата на кръв не се отразяват на краткотрайната памет ноже. Дори и да не го беше пожертвала, за да защити твоя детектив, щеше да се наложи да остане на 32, за да стабилизира гърлото и да занижи енергопотреблението след проникването. Нали си спомняш колко сложна работа се оказа да ме изпратиш насам, без порталът да се затвори с катастрофални последици? Да, отговори Оже. Е, сега ще бъде 20 пъти по-сложно. Ето къде се вписва роботът. По дяволите, произнесе Оже. Ако имаше начин да сместим два робота, щяхме да го направим. До някъде се надявах, че ще си в състояние да пилотираш кораба сама. Не мисля, че ще се справя, призна Оже. Не е изключено да съм замаяна през целия път. Роботът спомена, че възнамерява да ме натъпче с ув. Щом казва, че трябва, бих му се доверила. Абсолютно, само че може да не съм в съзнание точно когато трябва. В такъв случай, заяви Скелсгард, имаме проблем. Незадължително, намеси се Флойд. Оже го погледна. Лицата от екраните го погледнаха в съвършен синхрон. Дори роботът му хвърли бърз поглед, а празната сфера на главата му по някакъв начин успя да внуши известен намек за скептицизъм. Смяташ, че си в състояние да допринесеш с нещо? Попита Скелсгард. Що може не може да пилотира кораба, ще го направя аз. Нямаш никаква представа какво изисква това. Дори и да го направиш. Мамка му, приятел, не можеш да различиш проход на дървоят от дупката на задника си. Не, но мога да се науча. Флойд беше насочил вниманието си към най-близкия образ. Хубаво, каза Скелсгард. Можеш да започнеш, като ми кажеш какво ти е известно за свързващите равенства на материя екзотична материя и ще продължим оттам. Да разбирам ли, че имаш някаква бегла представа от механиката на псевдопроходите на дървояди? Или малко избързвам? Мога да сменя свещ на двигател, каза Флойд. Оже нададе кратък, изпълнен с болка вик. Ще приложа местна упойка, обяви роботът. Възможно е временна загуба на способността ви да взимате логични решения. Давай смело, каза тя. 27. След като отново я превърза, роботът пренесе Оже в пасажерското отделение на очукания кораб. Флойд вече беше вътре, привързан в най-дясното от трите кресла и продължаваше разговора си с Скелсгард. Поне отвътре корабът изглеждаше нов, въпреки очукания си външен вид. Креслата бяха изработени от тежък материал и дебело подплатени, с огромни, пресичащи се предпазни колани и ограничители за главите на пътниците. Пред всяко кресло, сгънат странично, когато пасажерът не бе на мястото си, имаше сложно устроен панел, натъпкан с контролни уреди и наблюдателни екрани, забележимо по-здрави и обемисти от всичко, което Флойд бе виждал до тогава. Разполагаха и с малки прозорчета, заобиколени от още измервателни прибори, премигващи светлини и монитори. Зад креслата имаше тясна стълбичка, водеща, поне доколкото можеше да прецени от мястото си, до поредица от багажни отделения, разположени до туалетна и кухня лазарет, и двете с размерите на кучешки колибки. Предполагаше, че е лазарет заради червения кръст на бял фон върху един от комплектите, окачени на стената недалеч от него. До останалата част от кораба нямаше достъп от пасажерското отделение, но вероятно тя беше заета от машинен отсек и горивни цистерни, или каквото там използваха за задвижване. В тясното пространство се чуваше мърморене и бръмчене на помпи и генератори. От време на време се разнасяше глухо дрънчене или вой на скрит механизъм. Колко ти е казала Оже? Попита Скелсгард. Зашеметяващо малко. Къде ти каза, че ще я отведе този кораб? Не ми каза, отговори Флойд. Ха. Последното очевидно развесели жената. Е, и какво е най-правдоподобното ти предположение? Предполагам, че ще поемем през подземен тунел. Може би ще излезем някъде в Атлантическия океан и ще изминем останалия път с подводница. Или ще ни посрещне ескадрон от летящи прасета. Нещо ми подсказва, че имаш своите съмнения.
Наречи ме господин подробност, каза Флойд, но не можах да се въздържа да не си отбележа, че преди малко споменахте нещо за Земята и Марс. Това са кодови названия, глупаво момче. Няма как да не бъдат, съгласи се той. Добре. Слушай сега и си записвай още по-внимателно. Това трябва да го знаеш и на сън, в случай че ожене е на линия. Ще прекарате в кораба приблизително 30 часа. Няма да ви бъде леко. Колко зле ще бъде, зависи от късмета ви и от действията на робота при навлизането. Ако бях на твое място обаче, нямаше да изпускам управлението и за миг. Имам слаб пикочен мехур. Кажи на Флойд за ръчното управление, обади се Оже, докато роботът извиваше тялото си, за да се провре в кораба и я полагаше на койката вляво. Флойд, произнесе Скелсгард, искам от теб да разгънеш контролния панел пред седалката си така, че да се спусне в скута ти. След това го прикрепи с помощта на обезопасителните скоби. Готово, отговори Флойд. Хвани джойстика с ръка и го стисни. Дисплеят вдясно от теб трябва да изобрази координатната мрежа на енергийните стресови нива, зелено върху червено. Ясно? Флойд се подчини. Виждам мрежа, каза той. Виждам и доста други неща. Всичко е наред. Сега, виждаш ли синия маркер с формата на ромб между двете жълти скоби? Виждам няколко ромба. Размърдай джойстика странично. Иконата, която се движи, е онази, за която трябва да се тревожиш. За сега не обръщай внимание на неподвижните маркери. И в никакъв случай не се главоболи с всичките му там цифрички. Координатната мрежа се променя. Все едно е нарисувана върху горещ карамел, а аз я разбърквам с лъжица. Такава е идеята. Сега отвори червеното капаче на гърба на джойстика и постави пръст върху десния бутон. Десния, не левия. Натисни го внимателно и ми кажи какво се случва с мрежата. Движи се. Всичко се движи, измества се наляво. Както се очакваше. Виждаш визуална репрезентация на геометрията на тунела пред кораба, приблизително на една светлинна микросекунда по дължината на гърлото. Системата ти показва предвиждане за отместването ти, базирано на тази геометрия. Флойд отвори уста, ала Скелсгард го изпревари, не тревожи красивата си главица с подробностите. Ключовият момент е, че геометрията не е стабилна и ако позволим на кораба да лети сам, непрекъснато ще се забива в стените на тунела. Не искаш това да се случва, тъй като налягането ще нараства експоненциално, колкото по-близо се намираш до тях. Направляващите шипове на кораба ще абсорбират отскачането от страните на тунела, но телеметричните данни, с които разполагам, ми подсказват, че шиповете вече са пострадали значително по пътя до вас. Бронята на корпуса също ми се вижда измачкана. Данните са точни, обади се Оже. Не съм сигурна дали корабът ще издържи дълго, дори и без неизбежните сблъсъци. Ще ви стискаме палци. Може дори да кажем някоя молитва. Вероятно примирена с неизбежното, Скелсгард внезапно стана сериозна и заговори тихо, но делово. Важното е, че софтуерните кръпки, които качихме, би трябвало да свършат относително добра работа дори и при постоянно променяща се геометрия, така че няма да ви се наложи да пилотирате ръчно през целия път до дома. Това ми звучи добре, каза Флойд. Не мисля, че бих се справил без почивка в продължение на 30 часа. Но все пак от време на време ще ви се наложи да изключвате автопилота. Симулациите, които тествахме от към нашия край, показаха, че системата за насочване не се справя добре с внезапни промени в тунелната геометрия, особено когато вертикалният ъгъл надхвърля 720 градуса. Не се справя добре. Попита Флойд. Забива. Корабът се забива. Софтуерът. Кое? Оже ги прекъсна. Иска да каже, че системата за насочване ще спре да работи без предупреждение. Мога ли да я пусна отново? Да, отговори Скелсгард. Трябва да стартираш незабавно презареждане. Това е лесната част, Оже ще ти покаже как да го направиш. Трудното е, че от теб се иска да върнеш кораба по курса, преди да сте се отъркали в стените на тунела. Отъркването ми звучи като болезнена работа. И какъв вид ъгъл надхвърля 720 градуса, като заговорихме за това? От онзи вид, от който ще те заболи главата от мислене, така че не дай. Флойд пак размърда джойстика, за да привикне към усещането. Колко време имам да върна кораба обратно по курса, преди да се отъркаме? Зависи. 10, може би 15 секунди. Предостатъчно,
че да изключиш автопилота и да коригираш траекторията. Когато системата за насочване забие, ще чуете звуков сигнал, чиято цел е да ви предупреди, че сте на път да се превърнете в интересно петно от вътрешната страна на тунела. Нещо друго, което трябва да знам. Само колкото за един живот време, но това е положението. Наглеждай координатната мрежа и се опитвай да предвиждаш градиента на изместването, преди да те изненада неприятно. Обикновено първият признак е издуване на линиите. Времето за реакция на кораба не е достатъчно бързо, така че бъди по-пестелив, като въвеждаш корекции. Винаги му позволявай да откликне на румпела, преди да въведеш следващата промяна. Сега вече говориш на език, който разбирам. Някога пилотира ли си трансатмосферен превозвач? Не, струва ми се, отговори Флойд. Работил е на траулер, обясни Оже. Преди това мисля, че е управлявал някакъв вид шлепове. Като лодките са, допълни. Лесно ли завиваха тези шлепове? Попита Скелсгард. Не, отговори Флойд. Всъщност им трябва около една морска миля, за да забавят. Налага се да предвиждаш всеки завой по реката още преди да си го видял. В противен случай, се отъркваш в брега, кимна одобрително Скелсгард. Е, тогава мисли за кораба като за голям, стар шлеп с някои необичайни характеристики, а за стените на тунела като за брегове, които наистина, ама наистина не искаш да закачаш. Представи ли си го? Мога да опитам, каза Флойд. В такъв случай може би имаш шанс да докараш това бебче у дома. Флойд свира мене, като остави джойстика да се върне в първоначалната си позиция. Скелсгард полагаше огромни усилия да звучи оптимистично, ала през бодростта й се забелязваше болезнена тревога. Исках да попитам, произнесе той. Ако сега разговаряш с нас, защо няма да можем да се чуваме и по време на пътуването? Нали се сещаш, както когато момчетата в контролната кула напътстват преди кацане самолетите по филмите? Когато пилотът е получил сърдечна криза и някой обикновен човечец е на управлението? Губим комуникации в момента, в който изстреляме кораб по дължината на тунела, обясни Скелсгард. Все пак ще имам възможност да наблюдавам състоянието на връзката, дори и да не можем да се чуваме. Едва ли някой тук ще успее да дремне през следващите 30 часа. Не се тревожете за нас, каза Оже. Ще се приберем здрави и читави. Само гледайте да сте отпочинали, когато изскочим от другия край. Ще имам нужда от друг кораб, подготвен за излитане в обратната посока и робот, който да го пилотира. Мислех, че трябва да те прегледа лекар. Не говоря за себе си. Флойд не може да остане от другата страна. Трябва да го върнем в Париж. Скелсгард кимна. Да, да се опитаме да ограничим щетите. Гласувам за ограничаване на щетите винаги и навсякъде, съгласи се Оже. Аз също, каза Флойд. Но защо ли се чувствам като част от тези щети? Скелсгард, произнесе Оже, изслушай ме. Струва ми се, че знам защо Сюзан е била убита. Онова, което са изработвали в Германия, мисля, че са били части за резонантна антена за гравитационни вълни. Хе-ме-ме, отвърна замислено Скелсгард. Кажи ми повече. Три сфери, пръснати на ключови места из Европа, охладени почти до абсолютната нула и оборудвани така, че да резонират, ако през тях преминат гравитационни вълни. Твърдиш, че има цели три? Една в Берлин, една в Милано и една в Париж. Според мен са се спрели на три, за да изключат фоновите смущения. Всеки сигнал, регистриран от трите сфери, би бил значим. Освен това ще им помогне да определят посоката, ако разполагат с достатъчно точни часовници и на трите позиции. Възможно е да са се снабдили с такива. Все пак си остава сложна работа, Оже. Ще им се наложи да провесят тези неща във вакуум и да ги свържат с доста чувствителни акустични усилватели, преди изобщо да си помислят за някакви полезни данни. Но поне е изпълнимо с технологията на 32, може би с едно-две допълнения. Далеч по-просто, отколкото да строят лазерен интерферометър или орбитална изпитателна маса, при положение, че никой все още не е изобретил лазера или изкуствения спътник. Имаш право. Чувала ли си за Вебер? Живял е горе-долу в същата епоха. Изобретил детектор за налягане, който работел при стайна температура, използвайки парче плътен алуминий. Същият основен принцип. Работел ли е? Не съвсем. Не бил достатъчно чувствителен.
Идеята била на прав път и повела след себе си охладените резонантни детектори, които вече вършили работа, но чак след около 50 години. Някой тук изпреварва историята, каза Оже. Построили са такъв детектор и дори работят с него. Кой мислиш, че стои зад всичко това? Слашари. Същите, които са дошли по време на окупацията на Фобос. Най-малкото имат пръст в това. Обаче защо? Какъв е смисълът? Можем да изследваме колкото си искаме за гравитационни вълни и от околностите на истинската Земя. Не става въпрос за астрономия, произнесе Оже. Мисля, че въпросът се свежда по-скоро до триангулация. Току-що ме изгуби, Оже. Помисли малко. През обвивката на Акс обекта не може да проникне каквато и да е електромагнитна радиация, което означава, че няма начин да определят разположението на 32 в галактиката. Гравитацията е друго нещо. Тя се просмуква. Вярно, също и неутринните частици, но да построиш детектор за неутрино, с който да се ориентираш за посока, е поне толкова трудно, колкото да построиш антена за гравитационни вълни. Проблемът е, че първото е далеч по-трудно за криене от очите на обществото. Но защо? А, чакай. Сега разбирам. Включваш това чудо и започваш да се ослушваш за добре познати източници на гравитационни вълни. Ярки, високопериодични двойни звезди, двойна дегенерация на замиращата спирала, нещо от този сорт. Да, каза Оже. Просто подбираш резонантните частоти, които са уникални като пръстови отпечатъци. Измерваш силата им и с помощта на трите сфери можеш да изчислиш от коя посока идват. Събираш всички парчета на едно място, изчисляваш данните и получаваш. Физическите координати на Акс обекта, произнесе зашеметено Скелсгард. Нищо чудно вече да ги имат, кимна Оже. Но защо? Защо някой би си дал целия този труд? Защото много им се иска да го намерят, каза Оже. Отвън. Исусе, произнесе Скелсгард. Какво изобщо смятат да правят с тази информация? Точно тази част ме тревожи най-много. Виж, може би не е кой знае какво, но поради някаква причина Сюзан е написала Сребърен дъжд в едно от писмата, които е смятала да изпрати до Калискан. В продължение на няколко секунди Скелсгард остана безмълвна. Исусе на квадрат. Сигурна ли си? Мисля, че може би ще се опитат да го инжектират в Акс обекта. Това е нано оръжие, така че не може да влезе през сензора. Което им оставя само една възможност – да намерят АГС-тире-А и да пробият дупка в него. Скелсгард издиша шумно. Беше изчерпала арсенала си от възклицания и ругатни. На кого искаш да кажа? Ти предполагаше, че Сюзан е подозирала някой от нас. Мисля, че е имала право. Поемам риски като разговарям с теб, разбира се. А сега ще поема риск за втори път, като ти предложа да отнесеш тази информация на Калискан възможно най-бързо. Ще направя каквото мога. Както казах, от тази страна на рукава положението не е съвсем цветущо. Разбирам. Просто дай най-доброто от себе си. Междувременно виж дали можеш да потвърдиш правдоподобността на малката ми теория. Може пък да ударим на камък, може пък изобщо да не е антена за гравитационни вълни. Смятай, че съм се заела, каза Скелсгард. Поне ще има с какво да откъсна мислите си от лошите новини. Радвам се, че помогнах. Пази се, Оже. Все още ти дължа услуга. 30 минути по-късно корабът беше стегнат, както се изрази Оже, и готов за потегляне. Люлката завъртя целия апарат на 180 градуса, така че изгледът през предните прозорци в кабината сега бе обърнат към стъклената шахта, която тръгваше от главния мехур и се врязваше в стената на камерата. Отвъд шахтата стените ставаха огледални, но не се срещаха в безкрайността, а завършваха пред нещо като ирис. Роботът беше слязъл, прокрадвайки се като личинка с вълнообразни движения на перленото си тяло. Флойд не го виждаше никъде, но Оже го увери, че той ще се погрижи за подробностите по заминаването им, докато наглежда няколко работни плота едновременно. Скелсгард. Каза Оже от креслото си в лявата част на кабината. Още ли си на линия? Още. В същия момент гласът ти се разби в стъкато от натрошени парчета, сякаш чуваха неподредени части от съобщението й. Но е най-добре да тръгнете по-рано, отколкото по-късно. Условията сериозно започнаха да се влошават. Не е ли по-добре да изчакаме да се поуспокои? Попита Оже.
Щом преминете гърлото, ще бъдете в относителна безопасност. Защо ли това не ме изпълва с увереност? Попита Флойд. Няма значение, каза Оже. Робот, подготви ли процедурата по навлизането? Пискливият глас на машината я увери, че всичко е в норма. Стабилността е оптимална на локално равнище, каза, каквото и да означаваха думите му. Затегна ли коланите, Флойд? Готов съм. Ще ни притисне здравата. Очаквай най-лошото. Сетне тя повиши глас. Добре, робот, инжектирай ни, когато си готов. Инжектиране след 5 секунди, каза машината. Ирисът пред тях се открехна леко. Флойд присви очи срещу интензивния мътен блясък, който се изсипа през разтворените листове на механизма. Светлината се разпространяваше замайващо надолу по огледалната шахта. Някъде зад кораба механичните звуци се усилиха, след което се чу поредица от удари и издрънчавания, сякаш някакъв чудовищен часовник се подготвяше да отмери времето. 3 секунди, обяви роботът. 2, 1, инжектиране. Натъртеният гръбнак на Флойд изкрещя протеста си право в мозъка му. Имаше чувството, че семейство от горили се упражняваше в свирене на ксилофон върху прешлените му. Понечи да каже нещо, или просто да издаде безполезен стон на животинско недоволство, ала откри, че нямаше сила да отвори уста. Дори дробовете му бяха притиснати като изпразнени мехове. Главата и вратът му се стовариха назад в предпазните каиши и в същия миг почувства как надолу по брадичката му потече цяла шепа слюнка. Зрението му се смрачи около едно централно ядро от светлина. Движеха се. Движеха се толкова бързо, че вече дори не бяха в камерата. Отдавна бяха прекосили стъклената шахта и огледалната част на тунела и сега ускоряваха през сърцето на разтварящия се ирис към безподобната ярост на светлината отвъд. Точно тогава стана наистина неравно. Ускорението, което го притискаше към креслото, започна да отшумява и на мястото му се възцари усещане за сънлива лекота в стомаха, сякаш пропадаха, ала в този момент корабът се олюляваше ту наляво, ту надясно и всяко следващо залитане бе придружено с разтърсващо зъбите скърцане на разкъсан метал. Сигурно такова, помисли си Флойд, беше усещането да се отъркаш в айсберг с през океански параход. Представи си как парчетата от собствения им кораб се откъсват в яркия ад, или каквото и да беше онова, през което летяха. Вече въобще не му се вярваше да се намират в тунел под Париж. Дори тунелът под Атлантическия океан му се струваше по-скоро забавна идея. Затварям щитовете. Сега, обяви Оже. Изгледът не помага много. Особено след 10-я час от пътуването. Тя докосна превключвателите над главата си, като използваше здравата си ръка и стоманените клепачи щракнаха над илюминаторите. Вътрешните светлини се откроиха, обливайки всичко в дискретно сияние. Флойд се взираше внимателно в координатната мрежа, готов да раздвижи джойстика в ръката си. Известно време ще управлявам аз, каза Оже, като пое контрола посредством сходен панел, разположен срещу креслото й. Ти наблюдавай и се учи. Имам няколко въпроса, които много ми се иска да задам, каза Флойд. Добре, съгласи се тя. Мисля, че си го заслужил. Къде ще ни отведе тунелът? До Марс, отговори Оже. По-специално до Фобос, един от естествените спътници на Марс. Значи все пак не сте говорили с кодови названия. Не, отговори тя. Поне тази част ми беше ясна. Освен това реших, че не си марсианка. Не, не съм. Но не си и от Дакота. Не, Дакота беше лъжа. Но съм от Съединените щати. Тя му се усмихна нервно. Но не онези, за които си мислиш, макар че биха могли да се нарекат далечни роднини по политическа линия. А името ти? Тази част е истина. Името ми е Верити Оже и съм гражданин на Съединените околоземни щати. Работя като изследовател към Института по старините. Родена съм в орбиталната общност Плетеница през 2231 година. На 35 съм, разведена, с 2 деца, които не виждам толкова често, колкото ми се иска. Странното е, каза Флойд, че не се усъмних в думите ти за миг. Имам предвид, какво друго обяснение би могло да има. Изглеждаш доста спокоен, отбеляза тя. След онова, което видях, единственото възможно обяснение е, че си пътешественик през времето. Аха, произнесе Оже. Там е проблемът, нали разбираш? Искам да кажа,
Пътуването през времето определено е намесено, но не точно по начина, по който си мислиш. Не е ли? Не. Но си наполовина прав. Виждаш ли, един от двама ни в този кораб е пътешественик във времето. И това не съм аз. Да продължавам ли? За момент си помислих, че най-после съм те разгадал, каза Флойд. Стъпка по стъпка, напомни може. В същия момент откъм някакъв панел се разнесе писък и десетина червени светлини започнаха да премигват едновременно. Оже прехапа устни и наклони джойстика. Флойд усети как корабът се понесе на една страна. От чувството му призляваше, сякаш се намираха в кола, плъзгаща се по лед. Това ли беше? Как го нарече тя? Избиване? Програмата току-що заби, да, отговори Оже. Превключи цяла група от прекъсвачи и отвори един прозрачен капак, за да натисне голям червен бутон. А това е процедурата по презареждането, така че внимавай. Току-що потеглихме. Зная, отговори Оже. Чакат ни още 30 часа, преди всичко това да приключи. Опасявам се, че пътуването до дома ще се окаже далеч по-интересно, отколкото се надявах. 28. Пътуваха вече 6 час. Отначало системата за насочване пропадаше по 2 или 3 пъти на час, ала след това пътят им постепенно бе станал приспивно равен, като само от време на време ги застигаше внезапен призляващ завой или ненадейно отклонение. Бяха хапнали леко от предварително сготвени порциони, храната беше напълнена в необозначени каси от металическо фолио, което, за неизразимо удоволствие и очарование на Флойд, подгряваше храната, веднага щом човек я отвореше и той бе проучил миниатюрния, интимен микрокосмос на туалетната и страховитите и методи за събиране на човешки отпадъци в условията на безтегловност. Когато Оже го попита дали не усеща гадене от пространствената дезориентация, и отговори съвсем искрено, че не чувства нищо. Добре, каза тя, като хвърли едно тъмно хапче в устата си. Навярно е заради цялото време, прекарано по море. Добро упражнение за преминаване през проход на дървояд, дори и тогава да не си гледал на нещата от този ъгъл. Зле ли си? Попита той. Като се изключи фактът, че в тялото ми е заседнал куршум, който според робота може да ме убие. Не. Не съм се чувствала по-добре. Имах предвид хапчето. Това е уф, отговори тя, сякаш обяснението беше излишно. Когато Флойд остана загледан в нея, тя допълни универсален възстановител. Лекарство с общо предназначение. Способно е да излекува всичко, каквато и да е болест. Дори може да те държи вечно млад. Значи си безсмъртна. Каза той. Не, разбира се, че не, отговори Оже, сякаш само идеята за това я притесняваше. Ако взимам по едно от тези хапчета всеки ден, или всяка седмица, или колкото често там би трябвало да ги приемаш, тогава може и да стана, предполагам. Поне докато не привърша запасите си, или не прихвана някоя болест, толкова забележително екзотична, че дори Ув да не може да се справи с нея. Но в системата не съществува достатъчно от лекарството, че да го взимам през цялото време, а и във всеки случай народът ми смята безразборната им употреба за неприемлива. Смятате неприемлива употребата на лекарство, което те прави безсмъртен? Попита той леко изненадан от думите й. Съществуват някои съществени различия в схващанията. Моята страна, САЩ, трешерите, наричай ни както искаш, не разполага с способ за производството на УФ. Имаме от лекарството, но в изключително малки, контролирани количества, които ни доставят нашите съюзници, умерените, от политите. Не сте ли опитвали да го произведете сами? Тя извади друго хапче от цилиндричната кутийка и го вдигна така, че Флойд да го огледа. Не се различаваше особено от откъснато копче или бучка тъмна глина. Не бихме могли да го произведем, дори рецептата да ни беше известна. Защото сме избрали да отхвърлим технологията, вложена в това хапче. Като полагаше особено старание, тя го прибра обратно в кутията. Освен разбира се, когато наистина се нуждаем от нея, което обикновено се случва по време на високорискови операции като тази. Така че ни наречи лицемери и виждали на някой му пука. Какво е толкова опасното на една технология за производство на хапчета? Технологията има далеч по-широко приложение, обясни Оже. Това не е хапче в действителния смисъл на думата, а плътна маса, съставена от милиарди миниатюрни машини, толкова малки, че окото не може да ги забележи. Не би успял да ги разгледаш дори под микроскоп.
но са истински и са най-опасното нещо на този свят. Но въпреки всичко могат да те излекуват. След като глътнеш хапчето, те започват да плуват в тялото ти. Достатъчно умни са, за да разберат какво ти има и могат да извършат необходимите поправки. Телата на слашарите отдавна са пълни с безсмъртни машини. На практика нямат нужда от ув, защото никога не се разболяват. Вие можете ли да бъдете като тях? Бихме могли, стига да поискаме. Но преди време се е случило нещо, което ни е убедило, че слашарите са сгрешили, или най-малкото са постъпили лекомислено, отдавайки се на тази технология, без да погледнат назад. Не е било просто. След което тя произнесе нещо, което тревожно наподобяваше думите бананова технология, но което Флойд допусна, или поне се опита да убеди сам себе си, за да не изгуби ума си, че не е чул добре. Не само това, продължи тя. Но и виртуалната реалност, радикалното генетично инженерство, невралните промени, дигиталната манипулация на данни. Ние сме отхвърлили всичко това. Дори сме установили псевдоправителствен комитет на високо равнище, комитетът на трешерите, който да ни предпазва от фаталната грешка да разработим някоя от тези смъртоносни играчки по чиста случайност. Искаме да останем на гребена на вълната, на прага, но никога да не го прекрачим. Слашарите ни наричат трешери, праговици. Замислено е като обида, но приемаме името с радост. Онова лошо нещо, обади се Флойд. Какво се е случило? Унищожихме земята, отговори Оже. Това трябва да е свършило работа. Работата е там, Флойд, че не е трябвало да се получава така. Ако позволим на вашия свят да продължи напред във времето от настоящето, може би нещата няма да приключат по начина, по който са приключили през 2077 година. И сега всичко щеше да бъде различно. Не задължително по-добре, но различно. Не те разбирам. Двамата с теб не споделяме една и съща история, Флойд. След 1940 година между нашите два свята няма нищо общо. Какво е значимото на 1940-та? Това е годината, през която Германия прави опит да нахлуе в Франция. В твоята времева линия силите на нападателите спират устрема си при Ардените и се превръщат в лесна мишена за самолетите и бомбите на съюзниците. Войната е приключила до края на годината. А в твоята времева линия? Инвазията се увенчава с зашеметяващ успех. До края на 1940-та в Европа и Северна Африка остават съвсем малко места, които Германия все още не е окупирала. До края на 1941-та Япония се присъединява към силите на нацистите. На свой ред и те атакуват изненадващо Америка, превръщайки цялата свада в глобален конфликт. Механизирана война с размери, каквито светът до тогава не е виждал. Онова, което ние наричаме Втората световна война. Не думай. Войната се проточила чак до 45-та година. Съюзниците спечелили, но това им коствало много. Към края и светът бил напълно различно място. Пуснали сме прекалено много духове от прекалено много бутилки. Например. Дори не знам откъде да започна, каза Оже. Немците разработили ракети с далечен обсек, за да бомбардират Лондон. Само след няколко десетилетия същата технология изпратила хора на Луната. Американците разработили атомни бомби, които използвали, за да изравнят с земята градовете на японците само с един удар. След две десетилетия тези бомби станали достатъчно мощни, че да изтрият човечеството от лицето на земята много по много пъти, за по-малко време, отколкото би ти отнело да си приготвиш закуска. После се повили компютрите. Видя машините Енигма. Те играят решаваща роля във военновременната криптография. Но съюзниците построяват по-големи и по-бързи машини, с които да разбият шифъра на Енигма. Тези машини заемали цели стаи и били захранвани с електричество, достатъчно да освети цял квартал. Постепенно обаче започнали да стават все по-малки и по-бързи, много по-малки и много по-бързи. Смалили се до там, че вече почти нямало как да ги забележиш с просто око. Радиолампите се превърнали в транзистори, транзисторите в интегрални схеми, интегралните схеми в микропроцесори, а микропроцесорите се превърнали в квантово-оптични процесори. Нямало край, напредъкът бил неудържим. Само след няколко десетилетия не съществувала страна от живота на хората, която да не е докосната от компютрите. Били навсякъде, така вездесъщи, че вече почти не се забелязвали.
били в домовете ни, в домашните ни любимци, в парите и телата ни. Но дори това било само предисловието. Защото в началото на новия век някои хора не се задоволявали просто да разполагат с малки машини, които можели да обработват огромни количества данни за много малко време. Те искали малки машини, които можели да обработват самата материя, да я преместват наоколо, да я организират и реорганизират на микроскопично равнище. Защо имам усещането, че това не е било хубаво? Попита Флойд. Защото не е било. Идеята била разумна и малките машини вършили добра работа в много области от човешкия живот. Ув било част от хубавата страна на уравнението. Проблемът е, че когато си имаш вземане-даване с, на практика, нова форма на живот, просто не разполагаш с място за прекалено много грешки. И тъй като познаваме много добре човешката природа, каза Флойд. Било в края на август през 2077 година, продължи Оже. През последните две години хората упорито освобождавали в околната среда рояци от малки машини в опит да регулират климата. Планетата се затопляла в продължение на повече от век, докато всички дружно изхвърляли буклук във въздуха. Океаните били съсипани. Морското равнище се покачвало, а крайбрежните градове един по един се наводнявали. Някои места просто станали странни. Наистина странни. И точно тогава на някаква коалиция от тъпоглавци и хрумнала блестящата идея, че се налага да вдъхнем малко интелигентност на климата. Умно време, така го наричали. Умно време, повтори Флойд, като поклати глава недоверчиво. Голяма глупава идея би била по-близо до истината. Щяла да разреши проблемите ни. Време, което да можем да включваме и изключваме, с което да се разпореждаме. Хората осеяли океаните и горната част на атмосферата с малки плаващи машини, невидими за окото и безвредни за тях. В немислими количества, само репликиращи се, само проектиращи се, само координиращи се. Тук отразявали вредни лъчения, там ги поглъщали. На онова място охлаждали, на друго подгрявали. Карали облаците да цъфтят и да се разпръскват в геометрични форми, като нещо от картина на Дали. Карали дълбоките океански течения да завиват под прав ъгъл и да се пресичат, като в час пик. Дори изкарвали пари на създателите си, рисувайки корпоративни символи с диаметър 1000 км от фитопланктон в Тихия океан. Може ли да ти уредят местен залез с подсилени багри, например, над частния ти остров? Още малко зелено, сър? Никакъв проблем. И за известно време идеята наистина работела. Климатът се стабилизирал и започнал бавно да се възвръща към състоянието си от преди 2000-та година. Полярните шапки отново нараствали. Пустинята отстъпвала. Горещите точки се охлаждали. Хората се връщали в градовете, които били напуснали 20 години по-рано. Наречи ме фаталист, каза Флойд, но усещам, че се приближаваме към думичката но. Поначало идеята била обречена на неуспех. В края на 2076 започнали да се носят слухове, непотвърдени слухове, че някои от климатичните схеми отказвали да изпълняват нареждания. Океански течения, които не се самоизключвали. Облаци, които не желаели да се разпръснат, без значение какво правиш с тях. Настоятелен неприличен символ в Бискайския залив, който се наложило да изтрият от всяка сателитна снимка, правена по това време в района. Било ясно, въпреки че никой не искал да го признае, че някои от машините са еволюирали отвъд предвиденото. В този момент те били заинтересувани повече от собственото си оцеляване, отколкото да се подчиняват на поредица от команди, целящи да ги изключат и разградят. Така че, знаеш ли какво решила да направи коалицията от тъпоглавци, за да стане представлението още по-интересно? Сигурен съм, че ще ми кажеш. Измислили още по-умни, по-лукави машини и заявили, че те ще се справят с първата вълна. След което били упълномощени да ги въведат в климатичната система. Проблемът бил, че само влошили нещата. Грешките на младостта, както обичат да казват. Междувременно излезлите от контрол климатични събития ставали все по-откачени с всеки изминал час, далеч по-неприятни в сравнение с всичко, с което до тогава се били сблъсквали хората. Времето било в ръцете на машините. До средата на 2077 година успели да запратят 8 пласта технология в бъркотията, но положението не се подобрявало изобщо. Сетне обаче забелязали обнадеждаващи признаци. В началото на юли неприличният символ се разпръснал. В
Всички били въодушевени, казвали, че късметът им най-после е проработил и машините отново са под контрола на човечеството. Отдъхнали си. За което, доколкото подразбирам, било прекалено рано. Фитопланктонът, образуващ неприличния символ, не бил изчезнал просто така. Всъщност бил изяден от машините. Започнали да използват живи организми, за да добиват енергия. Действието противоречало на най-фундаменталната инструкция, заложена в програмния им код, от тях не се очаквало да нараняват живи същества, но въпреки всичко го били сторили. След това нещата доста бързо се влошили. Планктонът бил последван от морския живот нагоре по хранителната верига. До средата на юли целият Атлантически океан на практика бил мъртвен. Във водата плували единствено машини. До 20-ти същия месец, машините вече атакували живи организми на сушата. В продължение на няколко дни умниците все още вярвали, че ще успеят да удържат фронта. Постигнали известен успех, но недостатъчен, че да променят нещо. На 27-ми машините изконсумирали човечеството. Случило се много бързо. Толкова бързо, че чак е смешно. Нещо като филма «Черната чума», режисиран от Бъстър Китън. До 28-ми, с изключение на някои организми, скрити дълбоко под земята, на земята не било останало нищо живо. Но все някой е оцелял, каза Флойд, иначе сега нямаше да ми разказваш всичко това. Някои хора се спасили, обясни Оже. Онези, които вече били напуснали повърхността на земята и живеели в космически обиталища и колонии. Примитивни, некоординирани общности, които едва успявали да посрещнат собствените си нужди, но достатъчно зрели, че да оцелеят и да теглят чертата в зората след загубата на Земята и тежката психологическа травма от случилото се. Точно тогава сме се разделили на две политически фракции. Моите хора, трешарите, твърдели, че не бива да позволим на нещо подобно да ни застигне отново. Точно поради тази причина сме отхвърлили нанотехнологията, довела до изобретяването на машините убийци и още толкова други неща. Слашарите от друга страна, решили, че щом сме изправени пред свършен факт, няма смисъл да се ограничаваме само по силата на някакво погрешно схващане за разкаяние. В продължение на няколко секунди Флойд остана мълчалив, докато се опитваше да смели всичко, което Оже му бе разказала до този момент. Но нали твърдиш, че си от 2200 и някоя година? Произнесе най-накрая. Ако събитията са се разиграли в средата на 21 век, явно не съм чул доста голяма част от собствената ти история. Цели 200 години от нея, кимна Оже, но ще ти спестя подробностите. Наистина не е нищо особено. Старите политически групировки все още съществуват. Ние контролираме достъпа до Земята, слашарите контролират достъпа до останалата част от галактиката. През по-голямата част от времето е царял относителен мир. През по-голямата част. Имали сме някои дребни неразбирателства. Слашарите не спират да правят опити да поправят Земята, със или без нашето съгласие. За сега успяват само да влошат положението. В този момент на повърхността съществува цяла екологична система от машини. При последния им опит, преди 23 години, нещата стигнаха до там, че се разрази малка война по повод права за достъп. В крайна сметка стана каша, страшна каша, но след това някак излекувахме раните, поне на първо време. Но стореното беше сторено. Наистина жалко за Марс. Радвам се да науча, че войните не са излезли от мода, подхвърли Флойд. Оже кимна натъжено. Но през последните няколко месеца положението отново започна да излиза от контрол. Ето защо не бях много ентусиазирана, когато открих слашърско присъствие във вашия Париж. Това ми подсказва, че са замислили нещо и това силно ме тревожи. Почти съм убедена, че новините едва ли са добри. Чакай, каза Флойд. Трябва да изясним нещо. Преди няколко часа ми заяви, че не си пътешественик във времето. Съвсем вярно, отговори Оже с сковано изражение. Но не спираш да ми повтаряш, че си от бъдещето, продължи той, родена през 2200 и някоя година, която се е случила между моето време и твоето. Полудял климат. Полудели машини. Хора, живеещи в космоса. Да. Поткани го Оже с повдигната вежда. В такъв случай трябва да си се върнала в настоящето. Какво друго обяснение може да има? Този кораб трябва да е твоята машина на времето, или както там го наричате.
Да не би да ме връщаш в бъдещето? Тя го погледна сериозно. Коя година е сега, Флойд? 1959, отговори той. Не, каза тя, не е. Сега сме 2266 година, повече от 300 години напред в онова, което ти възприемаш като бъдеще. Имаш предвид, че ще бъде, когато изскочим през другия край на това нещо. Или по някакъв начин вече сме навлезли в бъдещето? Не, произнесе тя с безкрайно и тревожно търпение. Сега не е 1959. Нито вчера, нито когато се срещнахме миналата седмица. Вече напълно престанах да разбирам за какво говориш. Казвам, че цялото ти съществуване е. Тя затърси думи, които биха имали смисъл за него. Нещо различно от онова, което си мислиш, че е. В определен смисъл дори не може да се твърди, че ти си Уендел Флойд. Може би роботът все пак трябваше да те приспи. Започваш да бълнуваш. Иска ми се да бълнувах. Животът на всички заинтересовани щеше да стане далеч по-простичък. Не и моят. Флойд се почеса по бинта, чудейки се дали той не започваше да си въобразява разни неща. Ръката му отплува свободно като балон. Сякаш падаха, сякаш сънуваше. Всеки момент щеше да се събуди в собственото си легло на улица Драгон и двамата с Кюстин хубаво щяха да се посмеят на кошмарите му, докато закусваха с ужасно кафе и прегорели филийки. Напоследък прекалено често го удряха по главата, ето къде беше проблемът. Но продължаваше да не се събужда. Да започнем от мен тогава, каза той. Да започнем с бедния мухлю на име Уендел Флойд. Обясни ми как е възможно да не съм онзи, за който се мисля. В този момент в кабината се включи някаква аларма. Ръката на Флойд се стрелна към джойстика, готова да върне кораба обратно по курса. Ложе поклати глава, като предупредително вдигна три пръста. Този път е различно, каза тя. Системата за насочване все още е на линия. Някакви предположения? Попита Флойд. Не мисля, че има нещо нередно с кораба, обясни тя. Всичко ми изглежда в нормата, или поне в допустимата норма, ако се съди по датчиците. Освен това явно не се е случило нищо непоправимо с геометрията на тунела. Какво тогава? Тя превключи още няколко прекъсвача, почука с нокътя на показалеца си по един от екраните и се намръщи срещу лавината от малки цифрички и букви. Не изглежда добре, каза накрая. Изобщо не изглежда добре. Просто ми кажи, обади се Флойд с нарастващо напрежение в гласа. Нещо идва зад нас. Ето какво се опитва да ни каже алармата. Системата за наблюдение е засякла някакво ехо от към кърмата. Не мога да разчета данните достатъчно достоверно, за да ти кажа със сигурност какво е, но би могъл да бъде друг кораб. Как е възможно да е друг кораб? Не зная, каза тя. Повярвай ми, иска ми се да знаех. Тунелът е херметически затворен от към края си при Париж. Дори да беше възможно да промушиш два кораба по едно и също време, и дори не съм сигурна дали в това има смисъл чисто математически, тогава пак щеше да бъде невъзможно. Във възвратния мехур на 32 няма друг кораб. Ние сме единственият плъх в канализацията. Нещо друго тогава. Друга машина, не задължително кораб? Не зная. Може да са отломки. Проникването беше доста неравно и сигурно сме изгубили части от кораба. Вероятно ни следват, засмукани от дирата, която оставаме. В такъв случай, защо го виждаме чак сега? Дяволски добър въпрос, измърмори тя, сякаш той бе последният човек на света, който и се искаше да го научи. 29. Най-накрая Оже успя да накара алармата да замлъкне. Флойд въздъхна облегчено, когато врявата престана и в кабината отново се възцариха обичайните звуци. Караха го да си представя машинно отделение, бяха като далечен, успокояващ ритъм на дизелов двигател. Иска ми се да ми бяха разяснили как да интерпретирам тази глупост, каза Оже, докато напрегнато се взираше в прелитащите цифри с чело, прорязано от леки бръчки. Имам чувството, че проклетото ехо се приближава. Но е невъзможно, нали? Ще приема думите ти на доверие, вдигна безпомощно рамене Флойд. Ако ни следваха отломки, нямаше да ни наближават. Бихме изгубили повечето от тях при преминаването през обменната галерия. И като се вземат предвид сблъсъците на отломките с стените на тунела, е повече от разумно да предположим, че би следвало да изостават, а не да ни изпреварват. Да не говорим, че все повече щяха да намаляват.
Тогава е време да зачеркнем теорията за отломките. Може би не разчиташ правилно данните, предположи Флойд. Или нещо не е наред с кораба и просто му се привижда ехо. Наистина ми се иска да е така, каза тя. Може пък да се тревожиш излишно. Факт е, че поне според собствените ви думи, не можем да направим кой знае какво, освен да се отпуснем и да се наслаждаваме на пътуването. Случаят в общи линии е такъв, нали? По някакъв начин това изобщо не ме успокоява. Тогава ще се опитам да те успокоя, докато не успееш да проумееш цифрите. Говорехме за мен, струва ми се, по-специално за това, как в действителност не съм съществувал. Най-добре да не засягаме тази тема, Флойд. Оже не успяваше да отдели вниманието си от загадъчния обстрел от нови и нови данни. Продължаваше да се взира в тях с неотслабваща бдителност, като човек, който всеки момент очаква да съзре проблясващо злато във водата на планински поток. Грешка беше, че изобщо ти казах. Съжалявам, малката, но вече раздразни любопитството ми. Хората обикновено се стряскат, когато някой им заяви, че са умрели още преди години. Ще се доизясниш ли, или се налага да пусна чара си в действие? Не и чара ти, Флойд, не съм сигурна, че бих могла да го понеса. Тогава ми кажи какви са тези слухове за смъртта ми. Кога точно са ме хвърлили в ковчега? Не зная, отговори тя. Дори не съм сигурна дали си се вредил за ковчег. Опасявам се, че Уендел Флойд просто не е оставил забележими следи в историята, за да ни е известна тази подробност. Припомни ми на колко си, Флойд, 40, 41, 39. Наистина умееш да ласкаеш хората. Значи си бил роден, кога? Някъде около 1920-та? Право в десетката, отговори той. Което означава, че в края на века Флойд е бил на 80 години. Може да е загубил живота си по време на Втората световна война, или пък е живял щастливо и мирно и е починал, заобиколен от любящото си семейство. Или пък е приключил дните си като кисел, асоциален копелдак, когато всички са чакали да ритне камбаната. Винаги съм изпитвал тайно уважение към киселите, асоциални копелдаци, подхвърли Флойд. Каквото и да се е случило, продължи Оже, е бил обикновен човешки живот. Родил се е, живял е и е умрял. Вероятно е ощастливил някои хора и е отнел радостта на други. Вероятно са си спомняли за него в продължение на няколко десетилетия, след като е починал. Превърнал се е просто в едно от лицата от старите фотографии, от онези, които изникват по време на пролетно почистване и все не успяваш да си спомниш откъде са, нито кой е. Толкова. Уендел Флойд. Той живя. Той умря. Било е живот. Край на историята. Защо имам чувството, че някой току-що мина през гроба ми? Защото вероятно някой е направил тъкмо това, отговори Оже. Или би го направил, ако гробът ти не беше заровен под стотици метри лед. Откъде се взе пък ледът? Казах ти, че земята беше съсипана. Но остави леда. По-важното е, че по някое време в края на 30-те години на 20-ти век нещо се случило с Уендел Флойд. Доста неща се случиха в края на 30-те, отвърна той. Но основното събитие е онова, което не си спомняш. Никой не си го спомня. Смешното обаче е, че се е случило на всички едновременно и е било най-важното нещо, което някога е ставало в живота ви. Въпреки всичко обаче е останало напълно незабелязано. Случило се е на всички. На всеки, който е бил жив в съответния момент. На всичко живо. Всяко животно и растение на планетата. Също и на неодушевените предмети, всяка песъчинка на плажа, всяка травичка, всяка капка вода в океана, дори на молекулите във въздуха, на атомите в скалите, чак до ядрото на Земята. Та какво било това невероятно събитие? Приличало е на фотография, каза тя. Също като в мига, когато светкавицата проблясва и образът се отпечатва върху плаката. Само че не говорим за обикновена снимка. Била е триизмерна снимка, образ с изумителна, чудовищна сложност. Фотография на цялата планета, до информацията от самия квантов хоризонт. Може би дори отвъд Хайзенберговия. Кой знае? Познанията ни по физика дори не могат да направят предположение как са успели. Наричаме го моментална квантова снимка, но това не означава, че имаме и най-малка представа какво е било нужно за осъществяването й. Това е просто название, което сме измислили, за да прикрием невежеството си. Но как е възможно? Попита Флойд.
щяхме да разберем. Щеше да е по всички вестници. Не е било дело на земна организация. Снимката е била направена от някой с неизмеримо могъщество. Същества от друга планета или друго измерение, или друго време. Нямаме представа кои са били, нито какво ги е мотивирало. Знаем само, че се е случило. Отново марсианци. Не марсианци. Вероятно дори не е бил някой, в когото бихме припознали интелигентен живот. Навярно са много по-напреднали от нас, Флойд. Поне толкова, колкото ние превъзхождаме гъбичките, или бръмбарите. Богоподобни във всяко едно отношение. Така че просто са се появили и са направили тази фотография. Моменталната снимка. Както казах, не знаем по какъв начин. Може би са построили структура около цялата планета, само в рамките на няколко часа. Умна, незабележима структура, която някак е успяла да направи записа, без никой да забележи, и по-важното, без снимката да се отрази по какъвто и да било начин на самата планета. Или може би просто са сблъскали планетата с някакъв обект, който се оплел с квантовата идентификация и е записал информацията в себе си, запазвайки я за бъдеща употреба. Можем да спекулираме за това как до безкрай, без да се доберем до истината. Онова, което можем да предположим с по-голяма доза сигурност, е защо. Мислим, че в основата си мотивите им са били добронамерени. Проявявали са интерес към опазването на данните за Земята, които биха могли да бъдат използвани в случай на бъдеща катастрофа. Наричаме това предположение теория на резервното копие. Съгласно това схващане съществата са нещо като архивари на космическото пространство, нещо като системни администратори. Разхождат се из галактиката, посещават светове, достигнали чувствителен етап от еволюцията си и правят техни копия с помощта на процеса за моментална квантова снимка. И какво се случва с тези копия? Попита Флойд. Това е големият въпрос. Най-доброто ни предположение, и разполагаме с известна информация, която го подкрепя, е, че копията са пръснати из галактиката, запазени в нещо като складове. Мисли за тези складове като за личен сейф в банката. Във всяка една от тези кутии се съхранява по една фотография. В някоя от кутиите може да има образ на Земята от 30-те на 20-ти век. В друга, моментална снимка на Земята от преди 65 милиона години, а защо не и от древната история на съвсем различна планета. Смятаме, че сме открили някои от тези кутии. Наричаме ги аномално големи структури, или аксфери. Обекти с големината на звезди от очевидно извънземен происход. Огромни, бронирани сфери, достатъчно обширни, че да поберат в себе си цели планети плюс относително голяма част от обкръжаващото ги пространство. Някога надниквали ли сте във вътрешността на тези кутии? Най-доброто, което сме могли да постигнем досега, е било да направим неясна снимка на една от сферите. Вътре, в самия геометричен център, се намира плътен обект, чийто коефициент на поглъщане на неутрино частици съвпада с сечението на предполагаемо скалист свят. Данните за плътността и размера на планетата обаче, не съответстват на тези на някои от познатите ни светове. Флойд рискува да допринесе с мнението си. Моментална снимка на друг свят. Да. Замръзнал във вътрешността на структурата като съвършена триизмерна фотография. Разбира се, ако преровим галактиката достатъчно обстойно, в крайна сметка може и да намерим оригинала, света, който е бил копиран. Ако допуснем, че го разпознаем, когато се натъкнем на него. Кажи ми до какво води всичко това. Защо някой би искал да прави снимки на планети и да ги съхранява в гигантски черупки? И какво общо, по дяволите, има това с мен? Не се ли досети вече? Попита леко раздразнено тя. Флойд е бил копиран, той и всеки жив човек на планетата. След като моменталната снимка била направена, Флойд продължил живота си, какъвто и да е бил той. Историята продължила да се търкаля и светът свършил през 2077 година. Ала копието на Флойд по някакъв начин се пробудило към живот неколко стотин години по-късно и точно в този момент аз разговарям с него, опитвайки се да му обясня защо не е онова, което си мисли, че е. Беше произнесла думата онова с подчертана изразителност, сякаш съзнателно искаше да го нарани. Не е възможно да съм копие, заяви Флойд. Помня всичко. Помня детството си и всичко след него чак до сега. Това не доказва нищо. Бил си копиран заедно с спомените на Флойд, до последната подробност. Един момент.
Ако копието е било направено преди неколко стотин години, защо не е умряло досега? Би трябвало да си мъртъв, каза Оже. И щеше да си, ако на копието е било позволено да продължи да живее незабавно след като са направили моменталната снимка. Но не се е получило така. Копието, съвършеният триизмерен образ на Земята и нейните обитатели, изглежда е останало замръзнало до преди 23 години, поддържано в някакъв вид летаргия на квантово равнище. Флойд видя как тя затвори очи, сякаш се опитваше да се усмихне. Като непроявена фотография, прибави. Но някой се е появил и я е проявил. Да. Квантовите равнища от този вид са изключително деликатни, да не говорим за копия на цял свят. Къщичка от карти за игра, готова да рухне при първата кихавица. По някакъв начин обаче онзи, който я е създал, е успял да я изолира достатъчно, че да я запази за известно време. Слабите радиационни сигнали, които минават през черупката, гравитационни и неутрино емисии, очевидно не са успели да нарушат стазата, или както там би предпочел да го наречеш. Обаче нещо е предизвикало отключването й. По твоя календар, когато се срещнахме, беше 1959, съгласен? Да. Също така знаем, след като се запознахме с историческите събития в твоята времева линия, че светът ви повече или по-малко е следвал правилния път поне до средата на 30-те. Към края на 40-та година нещата се променят, немската инвазия през май същата година се проваля, което ни навежда на мисълта, че през годините са се натрупали достатъчно дребни събития, които в крайна сметка са упражнили значително влияние. Много вероятно моменталната снимка да е била направена около 1936 година, преди 23 години, поне по твоя сметка. Щом казваш, свираме не с неохота Флойд, без обаче да изглежда особено убеден. От друга страна, да вземем същия период от нашата хронология. Известно ни е, че времето за твоя свят протича със същата скорост, както и за моя. Сега сме 2266 година. Извади 23 години и сме се върнали в 2223 година, което повече или по-малко съвпада по време с момента, когато слашарите бяха окупирали Марс и луните му, в това число Фобос. Накъдето летим, прибави Флойд, дори и само за да покаже, че внимава. Да. И някак не мога да се съглася, че това е съвпадение. Предполагам, че моменталната снимка е започнала да еволюира напред във времето от момента, когато слашарите са отворили портала на Фобос. Малка част от външната вселена е започнала да се просмуква в акс-обекта, карайки образа да се срине до нормалното състояние на материята. И снимката се пробудила към живот. В съзнанието на Флойд внезапно се беше настанило ужасяващо видение. Беше си представил нещо като театрална сцена, населена с механични танцори, застинали статуи, покрити от праха на годините. И ето че куклите се бяха пробудили, в началото бавно, повтаряйки движенията си с хореографска точност под съпровода на дразнещо бавен панаирджийски орган. Докато измъчената, хриптяща музика ускоряваше темпото, танцорите също започваха да се движат по-бързо, да се въртят в собствената си орбита като полудели. Опита се да отърси образа от ума си, ала малките фигурки не спираха да танцуват, набирайки скорост. Дори това да беше истина, каза Флойд, дори аз и всичките ми познати да сме спели през всички тези години, всички тези столетия, нямаше ли да си спомним поне нещо? Абсолютно нищо, отговори Оже. Прескочили сте 300 години между два удара на сърцето, Флойд, ти и всички останали на планетата. Може би си изпитал моментно дежавю, или нещо от този сорт, за което французите си имат дума, но нищо повече. Значи всички на планетата биха изпитали същото. Може би. Но колко от вас биха му обърнали внимание? Нали не очакваш от мен просто да приема всичко това? Произнесе той. Флойд, не искам от теб да приемаш каквото и да е. За момент в гласа й се долови отчаяно съжаление към него. Последното го накара да изпита непреодолимото усещане, че му казваше самата истина и нищо повече. Аз не съм копия на Уендел Флойд, заяви той с нарастваща паника в гласа, въпреки отчаяните усилия, които полагаше да се овладее. Аз съм Уендел Флойд. Ти си съвършено копие. От теб се очаква да се чувстваш точно по този начин. Какво съм тогава? Някакъв вид призрак? Непотребна имитация? Възможно е някои хора да погледнат на теб именно по този начин.
А ти така ли гледаш на мен? Не, отговори тя след кратко колебание. В никакъв случай. Сега вече разбирам защо толкова се тревожеше дали ще успея да мина през онзи сензор, каза Флойд. Нямаше откъде да зная какво ще се случи. До тогава никой не беше правил опит да доведе човек от 32. Сензорът се отнесе с мен като към всяко друго човешко същество. Това не ти ли е достатъчно? Да, каза тя. Предполагам. Изслушай ме, Флойд, никога няма да откриеш мястото си в моя свят. Твоят свят е обратно в Париж, също толкова реален, или не, колкото би могъл да бъде. Не се тревожи, произнесе той. Възнамерявам да се върна по един или друг начин. Нещо отново привлече вниманието й, някакъв проблясък сред лавината от цифри, надпреварващи се през екраните. Превключи няколко редици прекъсвачи и отново се загледа в данните. Лицето й се бе превърнало в маска от напрегната, тревожна съсредоточеност. Все още ли приближава? Попита Флойд. Започвам да се притеснявам. Прилича ми на. Аложе разтърси глава, сякаш се опитваше да отхвърли неприятна мисъл. Невъзможно. Кое е невъзможно? Трябва да е станала някаква грешка, каза тя. Готов съм да поема риска. Какво те безпокои? Мисля, че онова, което виждаме зад себе си, е краят на тунела. Държи се като отражателна повърхност, запращайки сигнала обратно към нас. Но нали напуснахме Париж още преди часове? Зная. Но е възможно там да се е случило нещо ужасно малко след като сме поели по пътя си. Ако се съди по цифрите, изглежда тунелът колабира, сгъва се точно зад гърба ни. Възможно ли е това? Предполагам. Скелсгард твърдеше, че може да се получи проблем, ако гърлото се затвори прекалено бързо веднага след проникването. Изглежда роботът не е успял да се справи с процедурата по инжектирането. Или е бил програмиран да вземе най-подходящото решение, за да ни изведе от Париж, дори това да е значило, че трябва да пожертва себе си и връзката. Тоест, се плъзгаме по тръба, която не спира да се скъсява, а глухият и край ни настига. Това не ми звучи добре. На мен също. Оже почука с пръст по друг екран. Но тези цифри потвърждават думите ми. Показват скоростта ни през хипермрежата и приблизителното време на пристигане. Набираме скорост, а времето за достигане до спътника намалява все повече. Това хубаво ли е? Не. Защото не може да се дължи на нещо, което прави транспортният съд, нито на друг кораб или купчина отломки зад гърба ни. Вероятно причината е в нещо наистина фундаментално в поведението на хипермрежата. Мисля, че геометрията на стените избутват ни напред като семка. Колкото повече ни доближава отрязаният край, толкова по-бързо ни изблъскват приближаващите се стени. Тя се обърна към Флойд. Но корабът не е предвиден да устои на такива скорости. Не съм сигурна какво ще стане, когато кривината стане наистина критична и се окажем притиснати в самия край на тунела. Можем ли да направим нещо по въпроса? Не много, отговори Оже. Мога да включа насочващите тръстери и да се опитам да ни изтласкам пред онова, което ни следва. Но тръстерите не са замислени за продължителна употреба. Ще успеем да спечелим няколко минути, може би половин час. Здравата сме загазили, а? Да, отговори тя. Аз съм ранена и вече започвам да чувствам умора. Но ще успеем да се измъкнем някак, не се тревожи. Звучиш ми доста убедено. Не съм изминала целия този път за нищо, заяви тя с решително изражение. Няма да позволя на някакви дребни пространствено-времеви неуредици да ми развалят деня. Защо не си починеш малко, предложи Флойд, виж дали можеш да подремнеш, преди да стане напечено? Мисля, че за момента ще успея да се справя с кораба. Добър шофьор ли си, Флойд? Не, каза той. Просто ужасен. Кюстин винаги ми повтаря, че карам като баба в неделен следобед. Е, това ме изпълни с увереност, отвърна тя, като с нежелание му отстъпи управлението и се опита да се настани по-удобно. Флойд улови джойстика и усети леко поднасяне, щом корабът премина под негов контрол. Може би си въобразяваше, но вече започваше да се усеща слабо друсане. Сякаш гладката част на шосето беше свършила и сега се носеха през черен път. Дисплеите и измервателните прибори в кабината му се струваха леко замъглени. Той примижа, но не успя да проясни зрението си.
Някъде зад металната обшивка на интериора нещо започна да издава тънък вибриращ звук, като че готово да се разкачи. Флойд стисна още по-здраво джойстика, чудейки се колко ли зле щяха да станат нещата, преди да се подобрят. 30. Оже се събуди от интензивна турбулентност, докато корабът се разтърсваше и вибрираше едва ли не на една ръка разстояние от моменталната си анихилация. Тя се взря през подутите си клепачи към главните измервателни прибори, като бързо си припомняше техническия брифинг, който и бе провела с Келсгард. Ситуацията беше критична, далеч по-лоша, отколкото по времето, когато бе заспала. Ако се вярваше на цифрите, като все пак се вземеше предвид ограничената й способност да ги интерпретира, колабиращият край на тунела почти ги беше настигнал. В същото време ги бе ускорил още повече. Сякаш бяха уловени на гребена на ударната вълна пред лавина, изблъсквани напред, но под неминуемата заплаха всеки момент да бъдат погълнати. Корабът даваше всички признаци за скорошната си смърт. Много от дисплеите бяха отказали или просто излъчваха статични смущения. Някои датчици не работеха, забили стрелките си в горната част на скалата. Други се въртяха като дервиши или висотомери на пикиращ бомбардировач. По екрана на системата за насочване от към нейната страна на кабината координатната мрежа прелиташе неуморно, разкъсвана от временни слепи петна. В съзнанието си вече виждаше как огромна част от приборите им, сензори и насочващи механизми, чисто и просто биват изтръгвани от корпуса, влачейки след себе си вуали от искри и окабеляване. Навсякъде се виждаха премигващи предупредителни светлини, ала въпреки това клаксоните мистериозно оставаха мълчаливи. Флойд, каза тя с пресъхнала уста. Колко време съм спала? Няколко часа, отговори той. Все още стискаше джойстика и сега уже забеляза, че дори докато я отвръщаше, ръката му въвеждаше леки корекции в курса. Няколко. Имам чувството, че... Са били повече от няколко. Вероятно около 6 или 12, не зная. Май изгубих бройката. Той я погледна. Лицето му бе въплъщение на изтощението. Как се чувстваш, хлапе? По-добре, отговори тя, като внимателно потърка раната си. Отпаднала. С натежала глава. Но по-добре. Уф, таблетките сигурно са успокоили възпалението и са спрели кървенето. Означава ли това, че ще успееш да издържиш, докато стигнем другия край на влакчето на ужасите? Би трябвало, кимна тя. Но все пак ще трябва да те прегледат. Да, но не се тревожи. Ако се доберем до там, все някой ще ми обърне внимание. Корабът поднесе яростно и се блъсна силно в нещо, след което продължи да се носи странично по траекторията си с зловещ, хрущящ звук, от който на човек му изстиваха костите. Флойд се намръщи и дръпна рязко джойстика. Оже чу как тръстерите започнаха да изстрелват поредица от контролирани взривове и се зачуди колко ли двигателно гориво бе изхабил, за да ги държи по правия курс, докато тя бе почивала. Спала съм цели 12 часа. Повтори тя, едва що осъзнавайки думите му. Може би 13, но не бери грижа за мен. Времето просто отлетя. Добре си се справил, Флойд. Говоря сериозно, впечатлена съм. Той я погледна с искрена и до някъде трогателна изненада, сякаш последното, което очакваше, бе похвала. Наистина. Да, наистина. Не е зле за човек, който не би трябвало да съществува. Просто се надявам, че усилията ти в края на краищата ще си струват. Все още се тревожиш какво ще стане в другия край. Ще бъдем изстреляни от този тунел с много по-голяма скорост, отколкото би могла да поеме системата, като експресен влак, който се блъска с всички сили в буферите на перона. В края на тунела има цял екип, нали? Хора като Скелсгард. Да, отговори тя. Но не съм сигурна какво могат да сторят в случая. Дори да успеем да ги предупредим. Само че няма как да се свържем с тях. Не можеш да изпращаш сигнали напред, докато в тунела има кораб. Не и ако се придържаш към законите на физиката. Никакво предупреждение ли няма да получат? Може би. Скелсгард разполага с оборудване за наблюдение на състоянието на връзката, но не съм сигурна дали то ще успее да й каже, че целият тунел е започнал да колабира. Обаче я чух да говори за нещо, наречено ударна вълна. Наподобява обикновена вълна, която се разпространява пред нас, изменение в геометрията на тунела, разливащо се пред транспортния съд.
Имат уреди, с които да го засекат и с негова помощ умеят да предсказват кога корабът ще излезе през портала. Мисля, че ще им даде поне неколко минутно предупреждение. Ожемах на някаква бучка, залепнала за ъгълчето на окото й. Беше плътна и геологична, твърда и остра като гранитна жила. Това обаче няма помогне на нас, продължи след малко. А те ще разполагат дори с още по-малко време да се спасят, тъй като се движим с необичайно висока скорост. Трябва да има поне нещо, което можем да направим, нали? Попита Флойд. Има, отговори Оже. Можем да се помолим и да се надяваме, че тунелът няма да ни засили още повече. В този момент все още имаме поне някакъв шанс да се измъкнем живи. Малко по-бързо от това, и според мен с нас е свършено. Ако се стигне до там, имаш ли нещо против да не ми казваш? Страхливецът в мен предпочита да не знае. И в двама ни, каза тя. Ако е някаква утеха, Флойд, всичко ще приключи бързо и ефектно. Тя отново провери цифрите. Никакво отрицание не можеше да промени факта, че се движеха с 30% по-бързо, отколкото в началото на пътуването. Времето на полета им в момента възлизаше на по-малко от 22 часа. Около 16 от тях вече бяха минали. И скоростта им не намаляваше. Флойд, каза тя, искаш ли да си починеш? Мога да те сменя за известно време? В твоето състояние. Благодаря, но мисля да отложа почивката за след няколко часа. Повярвай ми, ще се нуждаем от уменията и на двамата, за да пристигнем здрави и читави. Флойд я погледна за миг, след което кимна, пусна джойстика и почти незабавно се отпусна в креслото и потъна в дълбок сън. Сякаш най-после си бе позволил да изпадне в безсъзнание, след като в продължение на часове се бе държал само благодарение на волята си. Оже се зачуди колко ли дни по море бяха възпитали у него това умение и му пожела сладки сънища, стига да му бяха останали сили да сънува. Може пък безсъзнанието да бе за предпочитане и за двама им, когато краят приближеше. Намери изход, произнесе на висок глас тя, сякаш това можеше да й помогне. Четирите часа, които последваха, бяха най-дългите в живота й. Беше взела последната от уф таблетките с надеждата, че постъпва правилно. През първия час изпитваше остра, леко изнервяща яснота на ума, наподобяваща звънтенето на пръст, плъзгащ се по мокрия ръб на чаша за вино. Усещането беше крехко и не можеше да му се има особено голямо доверие. Караше я да се пита дали наистина взимаше най-правилните решения, даже когато и се струваха напълно и безусловно оправдани. Когато чистата като камбанен звън яснота започна да отслабва и умът и отново затъна в замаяност, неспособен да се фокусира върху която и да е отделна задача за повече от няколко секунди, Оже изпита нещо като облегчение. Поне сега разполагаше с обективно доказателство, че е възможно умствените и процеси да са нарушени. Можеше да вземе предвид замайването и да го приспадне от действията си, получавайки представа за ситуацията. До известна степен чувстваше постижението като лична, макар и дребна победа над реалността. Сега корабът се движеше дори още по-бързо от преди, с 50% над конвенционалната скорост за тунела и продължаваше да ускорява. Оже вече бе започнала да схваща показанията на приборите достатъчно добре, че да направи приблизителна оценка на скоростта, с която щяха да изскочат от другия край. Новините не бяха обнадеждаващи. Щяха да се забият в Фобос два пъти по-бързо от очакваното и дори тази цифра беше по-скоро твърде ниска оценка, тъй като темпът на ускорението им започваше да избързва едновременно с притискащата ги геометрия на стените, търпящи безкрайна поредица от конвулсивни изменения. Апаратът във възвратния мехур в никакъв случай нямаше да се справи с кинетичната енергия на кораба. Транспортният съд щеше да се вреже във възпиращата люлка и стъкления мехур на сферата, а след това щеше да се размаже по стените на камерата на няколко километра под повърхността на Фобос. Денят би бил знаменателен, ако някой изобщо успееше да се измъкне от кървавата каша, какво оставаше за Оже и Флойд. Ефектно? И още как. Но скоростта им създаваше и други трудности. Предните сензори вече бяха увредени от сблъсъците с стените, ала дори онези от тях, които им даваха поне някаква представа за пътя пред тях, не успяваха да надникнат достатъчно надълбоко, за да ги предупредят за евентуалните микроизменения в тунелната структура.
препятствията и гънките, с които системата за насочване при нормални обстоятелства би се справила, изменяйки траекторията им по възможно най-елегантния, ефикасен и спестяващ гориво начин, сега връхлитаха кораба прекалено бързо, за да имат време да реагират. Транспортният съд успяваше да избегне по-лошите участъци, а ластаранията му изтощаваха застрашително направляващите тръстери. Дори това обаче не бе основната тревога на Оже в този момент. За миг даже бе забравила за нуждата да намалят скоростта, или за куршума в рамото си, или за присъствието на слашарите в Париж. Мислеше за Флойд и как щеше да му обясни всичко това. Защото колкото повече се скъсяваше тунелът зад тях, толкова по-надалеч оставаше домът му. Между Фабос и Париж вече нямаше да съществува хипермрежова връзка, нямаше начин за връщане по обратния път. Дори двамата по някакъв начин да успееха да преживеят следващите няколко часа предпочиташе да не пресмята шансовете това да се случи, Флойд щеше да открие, че е попаднал на безброй светлинни години разстояние от 32, още по-важното, с 3 века напред в бъдеще, в което никой нямаше да гледа на него като на реално човешко същество, а по-скоро като на изключително прецизен дубликат на един. На човек, живял и умрял във време, когато светът все още бе разполагал с достатъчно начини да поправи бъркотията, причинена от хората. Човек тъй щастливо обикновен, че не бе оставил и най-дребната следа в историята. 2 часа след като бе изпаднал в безсъзнание, Флойд отново се размърда. Не знаеше какво го е накарало да се събуди, неспирното клатушкане на кораба или сигналният клаксон, който току-що се бе включил, придружен от предварително записания женски глас, който хладнокръвно им поднасяше информацията, че са на път да изгубят управлението. Толкова зле ли е, колкото ми звучи? Попита той. Не, отговори Оже. По-зле. Много по-зле. Системата за насочване беше изчерпала по-голямата част от реактивната маса. В момента разполагаха с запаси за не повече от 10 минути. Още по-малко, ако скоростта им не спреше да се покачва, което пък изглеждаше неминуемо. Оже предполагаше, че прещипването в края на тунела почти ги беше настигнало и на свой ред проявяваше сигурни признаци за увеличаване на скоростта си. Може би, ако разполагаше с познанията на Скелсгард по теория на хипермрежата, дори и с всичките им празноти, щеше да успее да обясни защо се случва всичко това и по какъв начин е свързано с тензорната структура на колабиращия квазипроход на дървоят. Не че подобно познание щеше да й бъде от особена полза в какъвто и да е практически смисъл, но... Ако не можем да завиваме, обади се Флойд, няма ли да се забием в стените? Имам предвид... По-силно, отколкото вече го правим? Да, отговори тя. Но според изчисленията сме само на 1 час от Фабос, може би по-малко, в зависимост от това колко още ще ускорим. Съществува слаба вероятност корабът да издържи достатъчно дълго дори и при пълна загуба на управлението. Наблягам на думата слаба. Явно ще трябва да отложа срещите си през следващата седмица. Ще ни разтърси здраво, по-лошо от всичко, което изпитахме досега. И пак се налага да вземем предвид малката въпросителна около пристигането ни през портала с 2,5 пъти по-висока от обичайната за тунела скорост, ако изобщо стигнем толкова далеч. Да опитаме да разрешаваме проблемите един по един. Твоята позната. Скелсгард. Да. Каза Оже. Звучеше ми така, сякаш си знае работата. Тя ще намери начин да ни измъкне, стига да успеем да издържим до края. Бедният Флойд, помисли си тя, само ако беше наясно с ситуацията. Бъдещето бе претъпкано с чудеса и фокуси, но освен това предлагаше и фантастични възможности да се прецакаш. Сигурна съм, че си прав, каза тя, като се стараеше гласът ти да прозвучи насърчително. Сигурна съм, че ще измислят нещо. Така те искам. Последно предупреждение, произнесе успокоителният женски глас. Контролерите за хоризонтална корекция на курса ще излязат от строя след 10. 9. 8. Дръж се здраво, Флойд. И ако си имаш някой талисман, нямам нищо против да ти се притече на помощ. Контролерите за хоризонтална корекция на курса са извън строя, каза гласът с нещо като радостно примирение. В продължение на няколко измамно дълги секунди, 10 или 20, траекторията им остана непроменена. Носеха се напред без особени сътресения. Сякаш бяха излетели с шейна през ръба на скала и летяха в неподвижния въздух.
Ей, започна Флойд, не е чак толкова. После удариха нещо и едната страна на кораба заора здраво в стената на тунела. Разтърсването бе мощно и далеч по-лошо от всичко, което бяха преживели досега. Почувстваха и чуха ужасяващо дръпване, докато някаква голяма металическа част се отделяше разкъсващо от корпуса. Флойд сграбчи джойстика и направи опит да коригира траекторията им, ала действията му не дадоха видим резултат върху растичащите се линии на координатната мрежа. Безполезно е, обяви Оже с стоическо спокойствие, което изненада дори нея. Носим се по свободна траектория. За да подчертая думите си, тя пусна собствения си джойстик и сгъна панела на конзолата пред себе си. Отпусни се и се наслаждавай на пътуването. Толкова лесно ли ще се предадеш? Ами ако в цистерните все още е останало гориво? Това не е военен филм, Флойд. Когато системата каже нула, наистина го има предвид. След първия сблъсък настъпи ново прекъсване, докато транспортният съд се носеше към срещуположната стена на тунела. Оже все още държеше под око колоните от прелитащи цифри. Носът на кораба започваше да сочи в страни от посоката на движение. Щяха да се разтърсят още веднъж, когато ударът дойде по-рано, отколкото очакваше. Премина през нея като електрически шок, карайки челюстите й да изштракат. Прехапа езика си и вкуси кръв. Из целия кокпит премигваха предупредителни светлини. Един от оцелелите клаксони се пробуди към живот и излая в черепа и на два гласа. Друг предварително записан глас, който подозрително приличаше на този на предишната жена, каза: Внимание! Целостта на външния корпус е застрашена. Структурната повреда е неминуема. Ей, госпожо! Извика Флойд. Кажи ни нещо, което не знаем. Ложе нямаше представа как да изключи автоматичните предупредителни съобщения. Веднага щом първото приключи, чуха друго, което ги информира, че нивото на радиацията е надхвърлило безопасните за екипажа граници. Сетне се блъснаха, отскочиха и отново се блъснаха, носът на транспортния съд се измести с 60 градуса и следващият удар прибави поболяващ ъглов момент на траекторията им, който само се усили с поредицата от сблъсъци малко по-късно. С всяко завъртане Оже усещаше как нещо първо я притиска в креслото, а после се опитва да я извлече от него, карайки тялото й да се олюлява в плетеницата от предпазни колани. Раната на рамото й, изтръпнала от часове, отново се обади. Линиите на координатната мрежа протичаха толкова бързо, че не успяваше да разбере нищо. По всичко изглежда и системата за интерпретация на постъпващите данни бе също толкова объркана, колкото нея. Не че имаше някакво скапано значение. Когато си изгубил управление, полетът на сляпо си беше чиста благословия. Още нещо се изтръгна от корпуса списък на измъчен метал. Долови как ушите изпукаха, щом налягането в кабината спадна съвсем леко. Току-що изгубихме. Не й остана време да довърши изречението. Въздухът изхвърчаше от кораба с свистене и с всяка изминала секунда ставаше по-разреден и по-труден за дишане. През премрежения си поглед Оже видя паникьосаното изражение на Флойд, докато тялото му подскачаше напред-назад от силата на същото въртеливо движение, което се опитваше да я изтръгне от креслото. Тя с мъка повдигна здравата си ръка. Имаше чувството, че избутва цяла канара. Ръката изтисна боядисания в жълто и черно лост за дихателните маски. Издърпа го, проклинайки системата, която трябваше да го е направила автоматично при първия знак за опасност. Притисна студената пластмаса на маската към лицето си и вдиша ледения ободряващ въздух. Даде знак на Флойд да стори същото и изчака нетърпеливо, докато той успя да открие маската си и я надяна признателно. «Чуваш ли ме?» попита тя. «Да», каза накрая той, ала гласът му звучеше изтъняло и далечно. «Пробивът е стабилизиран. Мисля, че налягането е спаднало до една трета от нормалното. Налага се да». Думите се изгубиха в устата й, когато въртящият се кораб се стовари върху една от стените. По обшивката затракаха още откъснати парчета метал. Повечето дисплеи или бяха мъртви, или не показваха нищо смислено. Оже опита да се фокусира върху времето за пристигане, но дори тези данни не спираха да се променят, варирайки с десетки минути след всяко преобръщане, когато корабът се опитваше да интерпретира скоростта си. Ново разтърсване запрати по дължината на гръбнака и вълна, която накара черепът и да шибне като върха на камшик гърба на седалката.
За секунда Оже изгуби съзнание и отново дойде на себе си сред кървавата мъгла на разфокусираното си зрение. Ръцете й се струваха невъзможно отдалечени в пространството и безполезни, прикачени към тялото и с помощта на най-тънките жици. Мислите й бяха неясни, лишени от острота. Очевидно сънуваше всичко това, нали? Не, не сънуваше, участваше наживо. Ала дори перспективата за неминуема смърт вече бе изгубила смразяващия си ефект. Може би пък загубата на съзнание не беше чак толкова лоша идея. Погледна към Флойд и видя, че главата му се люлее на едната и другата страна едновременно с въртенето на кораба. Устата му беше отворена, сякаш замръзнала насред възклицания от екстаз или ужас. Очите му се бяха превърнали в тесни, розови цепнатини, а изпод бинта му се озеше ярко червена кръв. Беше припаднал. Корабът не спираше да се преобръща, да се търкаля и блъска с трясък, докато постепенно умираше. Оже опита да се притисне по-плътно към креслото, като се вкопчи в облегалките за ръце и скова тяло. Някъде отдалече, сякаш от друга стая, нечий женски глас произнесе. Внимание! Финален заход към портала! Финален заход към портала! Моля, уверете се, че всички системи са обезопасени и екипажът е готов за процедурата по забавяне на скоростта. Моля, затвори си шибаната уста, каза Оже и отправи мълчалива молитва отново да изгуби съзнание. Разтърсването и блъскането достигнаха абсолютния си пик. В този момент, който едва ли продължи повече от 2 до 3 секунди, изглеждаше напълно невъзможно корабът или крехкият му човешки товар да преживеят следващия удар на сърцата си. Честотата и силата на сблъсъците не вещаеха нищо повече. Ала краят така и не настъпи. Преобръщането продължи, само че, като се изключеха по някой слаб удар или блъсване, бруталните стълкновения бяха спрели. Дори въртенето започна да забавя и стана равномерно, почти поносимо. За пореден път Оже имаше чувството, че транспортният съд е излетял през ръба на пропаст и сега се намираше в измамно състояние на свободно падане, злокобно затишие преди унищожителната колизия, която щеше да сложи край на всичко. Но краят така и не настъпваше. Цифри, измърмори Оже с подутия си окървавен език. Ала цифрите не й говореха нищо. Корабът най-после беше сляп и безчувствен, неспособен да сглоби каквато и да е смислена картина от заобикалящата го среда. Промяна в геометрията на тунела, помисли си Оже, това беше единственото обяснение за състоянието, в което се намираха. Колапсът по някакъв начин беше накарал тунела в близост до гърлото, което бяха приближавали, да се разшири, така че сега на кораба се налагаше да изминава далеч по-големи разстояния между поредните сблъсъци с стените. Не можеше да измисли друго обяснение. Със сигурност не бяха подложени на смазващото намаляване на скоростта, необходимо за спирането им във възвратния мехур. И продължаваха да се преобръщат. Корабът не беше уловен, впримчен или задържан от каквото и да било. Но тогава диаметърът на тунела трябваше да е нараснал до налудничави размери. Не бяха получавали сериозен удар вече 2 минути, чуваха се само отделни почуквания по корпуса. Възможно ли беше ситуацията да се бе променила толкова драматично, че всъщност почукванията да бяха в резултат на частични отърквания? Поредният слаб удар, последван от нещо още по-странно, барабанящо трополене, миниатюрни почуквания, като дъжд. Сетне нищо. Откъм Флойд се разнесе пъшкащо стенание. Иска ми се тези слонове да станат от главата ми, каза той. Добре ли си? Какво си спомняш? Помня, че си мислех как имам нужда от нова професия. Той докосна слепоочието си, като едва успяваше да удържи главата си изправена срещу центрофужния ефект в резултат на непрестанното им въртене. Умряхме ли вече, или просто аз се чувствам така? Не сме умрели, отговори тя. Но не зная защо. Не сме се сблъсквали с стената на тунела от няколко минути насам, но продължаваме да се въртим. Забелязах. Някаква теория защо е така? Не, отговори тя. Нищо смислено. Беше осъзнала, че е прекалено тихо. Корабът поскърцваше и издаваше тихи въздишки, но нямаше виещи клаксони, никакви предварително записани гласове, обявяващи неминуемата им смърт. Сякаш се преобръщаха през. Можеш ли да разбереш нещо от тези цифри? Прекъсна мисълта и Флойд. Не, отговори Оже. Корабът няма и най-малка представа къде се намира. Онова, което ни показва, би имало смисъл само ако бяхме подминали портала.
което очевидно. Може би, ако отворим жалузите, ще добием по-ясна представа, предложи Флойд. Ако отвориш тези прозорци посред тунела, ще носиш тъмни очила до края на живота си. Винаги съм смятал, че ми отиват. Не можеш ли да отвориш щитовете съвсем малко? Все нещо ще научим. Тя потърси някакво възражение, но не й хрумваше нищо, което би го разубедило. Освен това беше прав, най-малкото щяха да получат нова информация, дори да не беше от съществено значение. Все пак и се искаше да знае къде се намират. Основна човешка нужда. Нямам представа дали изобщо ще помръднат, каза тя, след цялото това блъскане преди малко. Просто опитай, Оже. Тя разгъна контролния терминал и намери ключа, който управляваше жалузите. Точно когато почти се бе убедила, че няма да последва нищо, че щитовете вероятно са се огънали до неузнаваемост, кабината бе разделена на две от ярък сноп светлина. Някои от жалузите бяха повредени, но други все още работеха. Позволи им да се открехнат само на три пръста и ги задържа в тази позиция. Присви очи и вдигна ръка, за да ги заслони. След повече от ден в сумръка на кабината, блясъкът ѝ се струваше непоносимо ярък. Но не можеше и да се сравнява с убийственото, електрическо синьо сияние на тунела. Светлината премигна и изгасна. После се завърна. Променя се едновременно с въртенето ни, каза тя след няколко секунди. Сякаш има светлинен източник само от едната ни страна, вместо светлината да идва от всякъде. Това говори ли ти нещо? Не. Но пък не ми говори нищо и фактът, че все още сме живи. Креслото на Флойд беше разположено прекалено далеч от иллюминатора. Виждаш ли нещо познато? Попита той. Не, отговори Оже. Тя позволи на жалузите да се отворят до край, но все така не успяваше да каже нещо повече за светлинния източник, освен че със сигурност съществуваше. Ще стана от креслото и ще видя дали не мога да доближа глава по-близо до. По-полека, войниче. Това не е работа за някой в твоето състояние. Флойд вече се опитваше да се освободи от предпазните колани. Пръстите му се плъзгаха неумело над сложните пластмасови катарами. Говори ми. Коланите го освободиха. Преобръщането им продължаваше, ала тъй като сега ъгловият момент беше постоянен и само по едната ос, Флойд успя да се избута от креслото без особена трудност. Използва едната си ръка, за да се подпре на стената на кабината, а с другата се повдигна по-близко до прозореца, като държеше крака си закачен за основата на креслото. Внимателно, Флойд, предупреди го Оже, когато той притисна лице до стъклото. Виждаш ли нещо? От едната страна има ярка светлина, съобщи той. Не я виждам директно, но отвън има нещо друго. Опиши го. Появява се в полезрението ми веднъж на всяко завъртане. Приличена. Той се намести по-удобно, като изкриви лице от усилието. Ярко петно. Като облак с светлини в него. И около него, всъщност. Някои се движат, а други проблясват. Пред облака има и тъмни неща, които се движат навън. Тя опита да си представи казаното от него, но не се получи. Това ли е? Само това ли виждаш? Горе-долу това е. Добре де, какъв цвят е облакът? Флойд я погледна. Не знам. Точно мен не ме питай, когато се стигне до цветове. Искаш да кажеш, че си далтонист? Въпреки страховете си, тя не успя да се въздържи и се разсмя. Ей, това не е ли малко невъзпитано? Не се смея на теб, Флойд. Смея се на нас. Каква двойка сме само, а? Детективът далтонист и глухият шпионин. Всъщност исках да те попитам за... Гласът на Флойд заглъхна. Оже, може да не ти се хареса, но проклет да съм, ако това чудо не става все по-малко. Каквото и да виждаше Флойд, то не приличаше на нищо, което бяха описвали на Оже по време на брифинга. Което пък със сигурност означаваше, че се бе случило нещо много странно и неочаквано. Тя усети как постепенно разбирането започна да я обзема. Флойд, мисля, че имам идея. Навън има и нещо друго. Много е голямо. Почти успявам да видя края му. Флойд, мисля, че сме се оказали в друга част на хипермрежата. Скелсгард твърдеше, че няма начин друг тунел да се пресече с този, който използваме. Но ако е допуснала грешка... Оже положи усилие да се овладее, след което заговори по-спокойно. Например, ако е имало разклонение и сме го открили по случайност,
докато не спирахме да се преобръщаме и блъскаме в стените. Или сме се ударили толкова силно в стената, че сме успели да я пробием и сме се промушили в съседна част на мрежата. Слушаш ли ме, Оже? Каза Флойд, като се взираше в нея, сякаш беше изгубила ума си. Казвам ти, там навън има нещо наистина, ама наистина голямо. Светлинният източник. Не, не той. От противоположната страна на небето е. Малко ми приличена. Оже отново посегна към панела пред себе си. Връщай се на мястото си. Ще опитам нещо безнадеждно оптимистично. Обичам такива жени. Какво ще направиш? Ще проверя дали не е останало нещо в горивните цистерни. Нали вече опитах, каза Флойд, като се спускаше в креслото си и затягаше коланите. Двигателите отказаха. Известно ми е. Но системата може би е отчитала празно, въпреки че в резервуара е имало леко налягане. Флойд я погледна учудено. Нали спомена, че не работело по този начин? Излъгах. Отхвърлих предложението ти, защото се чувствах предадена и озлобена. Не, че тогава щеше да ни свърши някаква работа, така или иначе. Разбира се. В гласа му се усещаше леко наранено честолюбие. Съжалявам, каза тя. Не се справям много добре в такива ситуации, ясно? Вярваш или не, не ми се случват всеки ден подобни неща. Смятай, че ти е простено, произнесе Флойд. Виж, обърна се Оже към него, трябват ми само няколко капки реактивна маса, достатъчни, за да убие мъгловия момент, или просто да го променим, за да огледаме по-добре какво ни заобикаля. Може да влошиш нещата. Мисля, че трябва да рискуваме. Тя стисна джойстика. Отвори предпазителя и се подготви да натисне спусъка, като се опитваше да си представи ориентацията на преобръщащия се кораб. Скелсгард не й беше обяснила как да неутрализира подобно въртене, брифингът не се беше разпрострял върху случай, в които нещата биха се объркали толкова невероятно, отчаиващо зле, но в крайна сметка всичко, което трябваше да направи, бе да внесе лека промяна, достатъчна, че да промени малко гледката навън. Внезапно я връхлетя смазващото чувство, че действията й нямаха кой знае какъв смисъл, при положение, че не беше успяла да разгада и онова, което бе видял Флойд до този момент. Натисна спусъка. Вместо обичайната поредица от последователни изстрели на тръстерите чу късо, замиращо съскане, което изтля веднага след като започна. Преди това, средатската какофония на алармените системи и разтърсващия крясък на ударите по корпуса, никога нямаше да чуе слабия шепот от последното придихание на насочващите двигатели. Дали щеше да се окаже достатъчно? Не бе почувствала нищо, което да навежда на мисълта за промяна в курса. Ала ъгълът на светлинния източник, косите лъчи, разрязващи кабината след всяко завъртане, се бе изместил съвсем леко. Добре, каза тя. Сега е мой ред да погледна. Оже разкопча предпазните си колани и с голямо усилие и значителна болка в рамото успя да се изправи и да се залови така, че да надникне през илюминатора. Корабът не спираше да се преобръща. Светлинният източник изпълни ослепително гледката, карайки я да присвие очи и инстинктивно да отмести поглед. Наситен обял диск с едва доловим жълт оттенък. Всъщност, доста приличаше на слънцето. Сетне се показа и петното на Флойд. Нямаше как да не му го признае, описанието му съвпадаше до последния детайл. Приличаше на рубинена мъглявина, на увеличена астрономическа фотография, изпръскана с светли ивици, размазани червени точки и изключително тъмни кръпки, наподобяващи прашни странични пътища. Докато гледаше облака, малко преди да се скрие от очите й, в дълбините му припламна ярко-розова светлинка, след което още по-бързо изтля и изчезна. Не знам какво е това, каза тя. Никога не съм виждала нещо подобно. Точно тогава въртенето разположи още нещо пред тях. Леко извита арка в ръждиво-оранжево, обрамчена от бледа атмосфера. За разлика от петното това вече определено беше виждала и преди. Забелязваха се дори белите дръзкулки на дирижабълните линии и ярките панделки на каналите на иригационните съоръжения. Това беше другото, забелязано от Флойд. Марс, произнесе тя, без сама да вярва на думите си. Голямото нещо. А светлината? Слънцето, отговори Оже. Излезли сме в орбита около Марс. Намираме се в Слънчевата система. Но нали каза? Тя отново погледна към разкъсваното от проблясващи светлинки петно.
Точно както беше казал Флойд, сега изглеждаше леко смалено в сравнение с последния път, когато го бе забелязала, независимо от факта, че самото петно явно се разширяваше, подобно на облак от експлозия. В същия миг ярка светлина, каквато дори не си представяше, че може да съществува, по-ярка дори от сиянието на гърлото на тунела, озари петното като слънчев лъч, пронизващ прозорец от цветно стъкло и достигна небивал интензитет, превръщайки се във второ слънце. След това избледня, подобно на преждевременен залез, а когато тъмнината се завърна, облакът бе почернял напълно, лишен от проблясъците, които до тогава го бяха разкъсвали. «Къде е Фобос?» – попита Оже.